Джон Ведън, намисли си число. И къде беше? Попита възрастната жена в леглото. Трябваше да пишкам, но никой не дойде. Без да се засяга от неприятния й тон, младият мъж продължи да стои до леглото. Сияеше. Трябваше да пишкам. Повтори тя по-слабо, сякаш вече не бе сигурна какво точно означават думите. Имам добри новини, майко, каза мъжът. Скоро всичко ще бъде наред. Ще се погрижа за всичко. Къде ходиш, когато ме оставяш? Гласът ти отново бе остър и хленчещ. Наблизо, майко. Знаеш много добре, че никога не отивам далеч. Не ми харесва да стоя сама. Усмивката му се разшири и стана почти блажена. Много скоро всичко ще бъде наред. Всичко ще бъде както трябва. Имай ми доверие, майко. Намерих начин да оправя всичко. Той ще върне онова, което отне, когато получи онова, което е дал. Поезията ти е толкова красива. В стаята нямаше прозорци. Единственият източник на осветление бе нощната лампа. Косата и светлина подчертаваше големия белек на гърлото на жената и сенките в очите на сина й. А ще отидем ли да танцуваме? Разбира се, майко. Всичко ще бъде идеално. Къде е малкото ми патенце? Тук съм, майко. Ще дойде ли в леглото патенцето? В легло легълцето, легло легълцето. За последно в легло легълцето. Трябва да пишкам, каза тя пак, почти кокетливо. Част първа. Фатални спомени. Глава 1. Полицейско изкуство. Джейсън Стрън беше, откъдето и да го погледнеш, незначителен човек. Приблизително на скучните 30 години, почти невидим за съседите си, а очевидно и безмълвен. Никой не можеше да се сети за нищо конкретно, което да е казал някога. Не бяха сигурни дали изобщо е проговарял. Възможно беше да им е кимал или пък да е казвал здравейте, дори да е промърморвал някоя дума. Трудно бе да се каже. Всичките единодушно изразиха първоначалното си удивление при разкритието, че господин Стрънк е обсебен от манията си да убива мъже на средна възраст, които имат мустаци, както и по отношение на неговия изключително притеснителен начин за отърваване от телата, да ги разрязва на по-лесни за употреба парчета, да ги обвива в ярки опаковки и да ги изпраща по пощата като подаръци за Коледа на местните полицаи. Дейв Гърни се взираше настойчиво в безцветното кротко лице на Джейсън Стрънк, което се бе вторачило от екрана на компютъра му. Всъщност това беше първата снимка, направена при задържането му. Снимката на заподозрения бе увеличена, така че лицето да е с реален размер и бе заобиколена на екрана от иконите на ретуширащата програма, в тънкостите на която Гърни точно навлизаше. Той използва един от начините за промяна на яркостта и клик на смишката върху дясното око на Стрънк. После започна да изследва малката светла точка, която бе създал. По-добре, но все още не беше както трябва. Очите винаги бяха най-трудни, очите и устата, но именно те бяха ключът. Понякога му се налагаше да експериментира с положението и степента на яркост на една единствена точка в продължение на часове, но дори и тогава резултатът не беше какъвто би трябвало да бъде, за да го покаже на Соня, и определено не на Маделайн. Специалното при очите бе, че те, повече от всичко друго, улавяха напрежението и противоречието, както и безмълвната невъзмутимост, в която проблясваше единствено намекът за жестокост и която Гърни толкова често бе забелязвал в лицата на убийците, с които прекарваше значителна част от времето си. Беше се получило с снимката на Джордж Кунзман, продавачът от Уолмарт, който имаше навика да държи главата на последната си приятелка в хладилника си, докато не успее да я подмени с някоя по-нова. Почувствал се беше доволен от резултата. Черната пустота, стаена в отекченото изражение на господин Кунзман, се разпознаваше веднага. И въодушевената реакция на Соня, както и избликът и от похвали, бяха потвърдили мнението му. Това, заедно с неочакваната продажба на снимката купия един от приятелите колекционери на Соня, го подтикна да създаде серията от творчески обработени фотографии, които сега участваха в изложбата, озаглавена Портрети на убийци, направени от човека, който ги залови в малката, но елитна галерия на Соня в Итака. Как така един наскоро пенсионирал се детектив от отдел убийства на нью-йоркската полиция се бе оказал център на шикозна университетска изложба за модерно изкуство, описвана от местните критици като изключителна смесица от брутални необработени фотографии, непоколебими психологически прозрения и майсторска употреба на графични средства? В
В неговия случай всичко започна, когато Маделайн го прилъга да посещава заедно с нея курса по възприемане на изкуството в музея в Купърстаун. Тя винаги се опитваше да го изведе от берлогата му, от къщата, от самия него, просто навън. Той бе осъзнал, че най-лесният начин да запази контрола над собственото си време е понякога да капитулира. Курсът бе едно такова стратегическо решение. Макар да се ужасяваше от перспективата да го посещава, очакваше той да предотврати всякакъв по-нататъшен натиск за поне месец. Или два. Не, че беше чак такъв домошар или лентяй, съвсем не. На 47 годишна възраст все още можеше да направи 50 лицеви опори, 50 набирания и 50 коремни преси. Просто не обичаше особено да ходи по разни места. Обаче курсът се оказа изненада. Три изненади всъщност. Първо, независимо от предварителната си нагласа, че най-голямото предизвикателство ще е да не заспи, той установи, че лекторката, Соня Рейнолдс, която притежаваше галерия и бе известна местна художничка, е приковала вниманието му. Тя не беше точно типична северноевропейска красавица и не приличаше на Катрин Денев. Устните й бяха прекалено нацупени, скулите й изпъкваха прекалено много, а носът беше твърде силно изразен. Но, неясно как точно, тези несъвършени черти бяха обединени в поразителна завършеност от огромните тъмнозелени очи и поведението, което бе едновременно напълно спокойно и естествено чувствено. В курса нямаше много мъже, само шестима от общо 26-те участници, но тя изцяло приковаваше вниманието и на шестимата. Втората изненада беше положителната му реакция към предмета, с който се занимаваха. Заради личния интерес на Соня към предмета, тя посвети значителна част от времето им преди всичко на изкуството фотография. Фотография, обработена така, че да се създадат изображения много по-силни и комуникативни от оригиналите. Третата изненада дойде по време на третата от 12-те седмици на курса, вечерта, когато тя ентусиазирано коментираше преекспонираните върху Куприна снимки портрети на един съвременен художник. Докато Гърни се взираше в копията, му хрумна идеята, че би могъл да се възползва от един необичаен източник, до който имаше специален достъп и към който би могъл да допринесе с по-особения си поглед. Това хрумване го развълнува. Почувства се странно, последното нещо, което бе очаквал да получи от курс по възприемане на изкуството, бе вълнение. Но след като веднъж се беше появила идеята да подчертае, изчисти и засили ефекта на полицейските снимки на престъпници и заподозрени, тя се настани трайно в ума му. Особено го занимаваха тези на убийци, в които искаше да успее да улови и предаде същността на звяра, на чието изучаване, преследване и надхитрене беше посветил кариерата си. Той мислеше за това много по-често, отколкото би искал да признае, защото все пак беше предпазлив човек. Ясно виждаше двете страни на всеки проблем, недостатъка на всяко убеждение и наивитета във всеки ентусиазъм. В ярката октомврийска утрин Гърни работеше на бюрото в кабинета си, когато приятното предизвикателство от работата върху снимката на Джейсън Стрън бе прекъснато от звука на нещо, пуснато на пода зад гърба му. «Ще оставя тези тук», заяви Маделайн Гърнистон, който за някой друг вероятно би бил съвсем обикновен, но за съпруга и прозвуча напрегнато. Той хвърли един поглед през рамо и очите му се присвиха при вида на малкия платнен сак, подпрян на вратата. «Ще оставиш какво?» попита той, макар да знаеше отговора. «Лалета», отговори му тя със същия равен тон. «Имаш предвид луковици». Поправката беше глупава, както добре знаеха и двамата. Това беше просто начин да изрази раздразнението си от това, че Маделайн иска да го накара да свърши нещо, което той не желае. «И какво искаш да направя с тях тук?» «Изнеси ги в градината и ми помогни да ги засъдя». Той се замисли дали да не й посочи, че е нелогично тя да внесе в берлогата му нещо, което след това той трябва да изнесе обратно в градината. Но после прецени, че е по-добре да не казва нищо. Веднага щом свърша с това, съгласи се той, макар и с леко възмущение. Напълно осъзнаваше, че да съдиш лалета в такъв прекрасен ден от циганското лято в градина на върха на хълм не е точно тежка и затормозяваща задача. Но просто мразеше да го прекъсват.
Реакцията му на прекъсвания, както каза на себе си, беше страничен продукт на най-силната му страна. Праволинейният логичен ум, направил го толкова успешен детектив. Умът, който засичаше и най-незначителното несъответствие в разказа на заподозрение и забелязваше и най-тънките пукнатини, невидими за очите на другите. Мадалайн надникна през рамото му към екрана на компютъра. Как можеш да работиш над нещо толкова грозно в ден като днешния? Удиви се тя. Глава 2. Идеалната жертва. Дейвид и Мадалайн Гърни живееха в солидна провинциална къща от 19 век. Тя бе сгушена на края на пътя, въгъла на едно отдалечено пазбище сред хълмовете на Делауер Каунти, на 7-8 км от село Уолнат Кросинг. Петте акра на пасището бяха заобиколени от черешови, кленови и дъбови дървета. Къщата бе запазена в оригиналната и архитектурна простота. През годината, откакто я притежаваха, семейство Гърни бяха премахнали несполучливите подобрения на предишния собственик, като по този начин бяха възстановили първоначалния и доста по-подходящ вид. Заменили бяха стерилната алуминиева дограма на прозорците с дървени рамки, които носеха духа на отминалото столетие. Не го направиха заради някаква вманяченост по историческата автентичност, а защото осъзнаваха, че оригиналната естетика е някак по-правилна. Въпросът за това как трябва да изглежда домът и как трябва да се чувства човек в него, беше една от темите, по които Мадалайн и Дейвид бяха в пълна хармония, а списъкът от такива теми, както му се струваше напоследък, ставаше все по-къс. Тази мисъл беше предизвикана от коментара на жена му, че портретът, върху който работи, е грозен, и продължи да разваля настроението му през целия ден. Същият този коментар все още витаеше някъде на ръба на съзнанието му, докато той дремеше в любимия си стол Адирондак след съденето на лалетата. После чу Мадалайн да се приближава през ниската трева. Когато стъпките спряха пред стола му, отвори едно око. Мислиш ли, поде тя по характерния си мек и деликатен начин, че е прекалено късно да изкараме кануто? Заради тона и думите прозвучаха едновременно като въпрос и предизвикателство. Мадалайн беше слаба, но атлетична 45 годишна жена, която лесно можеше да мине за 35 годишна. Очите й бяха честни, спокойни и преценяващи. Дългата и кестенява коса, с изключение на няколко заблудени кичура, беше стегнато прибрана под сламената и градинарска шапка с широка периферия. Смяташ ли, че наистина е грозен? Разбира се, че е грозен. Тя не се поколеба. Не трябва ли да е точно такъв? Той се намръщи, докато обмисляше думите й. Имаш предвид обекта ли? Запита той. Че какво друго? Не зная. Той свира мене. Стори ми се, че се отнасяш с известно презрение към цялото нещо, и към обекта, и към моето оформление. Извинявай. Не личеше да съжалява. Докато той се колебаеше дали да й го каже, тя промени темата. С нетърпение ли очакваш да видиш стария си състудент? Всъщност не, отговори той, докато нагласяше облегалката на стола с една степен по-ниско. Не си падам особено по възкресяване на спомени от отминали времена. Може би иска от теб да разкриеш някое убийство. Гърни внимателно се вгледа в неразгадаемото изражение на съпругата си. Наистина ли това смяташ, че иска? Попита той озадачено. Нали с това си известен? От гнева тонът ти започваше да се изостря. Беше се случвало неведнъж през последните месеци и той май вече разбираше на какво се дължи. Имаха съвсем различни представи за оттеглянето му от професията, за това какви промени ще внесе в живота им и най-вече, как би трябвало да промени самия него. Напоследък негативното й отношение се беше прехвърлило върху новото му занимание, проектът Портрети на убийци, който отнемаше времето му. Гърни подозираше, че неприязента на Мадалайн към проекта до някъде е свързана с ентусиазма на Соня по същия повод. Знаеше ли, че и той е известен? Прекъсна мислите му тя. Кой? Твоят състудент. Не. По телефона спомена, че пише книга, така че я проверих. Бегло. Но не мислех, че е толкова известен. Две книги, натърти Мадалайн. Директор е на някакъв институт в Пиани, изнесъл е поредица лекции, излъчени по мрежата на обществените телевизии PBS. Принтирах корицата от интернет. Погледни я, ако искаш. Смятам, че сам ще ми каже всичко, което е добре да се знае за него самия и за книгите му. Не е особено срамежлив. Както искаш.
Ще оставя копията на бюрото ти, в случай, че си промениш мнението. Между другото, Кайл звънна по-рано днес. Той се взираше безмълвно в нея. Казах му, че ще му се обадиш. Защо не ме извика? Попита той по-раздразнено, отколкото бе възнамерявал. Синът му не го търсеше често. Предложих му да го направя. Каза, че не иска да те безпокои. Не било наистина важно, нито спешно. Нещо друго каза ли? Не. Тя се извърна и закрачи през гъстата влажна трева към къщата. Когато стигна страничната врата, се сети за нещо друго, погледна пак към него и добави с подчертано объркване. Според обложката на книгата бившият ти съученик е нещо като светец, идеален е във всяко едно отношение. Гуру на доброто поведение. Трудно може да си представи човек за какво му е консултация с детектив от отдел убийства. Пенсиониран детектив, поправи я Гърни. Но тя вече беше влязла вътре, без да си направи труда да попречи на вратата да се тресне зад гърба й. Глава 3. Проблеми в рая. Следващият ден бе още по-хубав. Сякаш беше слязал директно от илюстрацията за октомври в Нова Англия от някой календар. Гърни стана в 7 часа, взе си душ и се избръсна. Сега пиеше кафето си, седнал в плътнения стол на патиото пред спалнята им на долния етаж. Патиото представляваше вътрешен двор, който бе обграден от пясъчник, и на него се излизаше през френски прозорци. С това се изчерпваха преустройствата, които бе направил по настояване на Маделайн. Тя беше добра в тези неща, имаше усет за това кое може да се направи и кое би било подходящо. Тази черта разкриваше доста неща за самата нея, за инстинктите й, които търсеха положителното, за въображението и суклон към практичното, за непогрешимия и вкус. Но когато се оказваше оплетен в трънливите полета на караниците или затънал в тресавищата на споровете, които възникваха заради различните очаквания на всеки от тях, той рядко успяваше да се съсредоточи върху тези изключителни способности. Не трябваше да забравя да се обади на Кайл. Налагаше се да изчака 3 часа заради времевата разлика между Уолнът Кросинг и Сиатъл. Потъна по-дълбоко в стола си, ръцете му се обвиха по-плътно около горещата чаша кафе. Погледна към тъничката папка, която бе изнесъл с кафето си, и се опита да си представи как ли ще изглежда със студентът от колежа, когато не бе виждал от 25 години. Снимката от корицата, която Маделайн беше принтирала от интернет книжарницата, му припомни не само лицето, но и личността му. Споменът се допълваше от тембъра му на ирландски тенор и невероятната запленяваща усмивка. Когато следваха в Фордъм Роуз Хил в Бронкс, Марк беше буен младеж, в чието изблици от шеги и истини, енергия и амбиция, се промъкваше нещо друго, нещо тъмно. Той беше склонен да се движи близо до ръба, изключителен в умението си да се хвърля от безразсъдство в хладнокръвна пресметливост, винаги на границата на политене надолу по наклонената плоскост. Според биографията от сайта посоката на спиралата, която го носеше надолу, когато беше на 20, се беше променила. Явно по някое време през следващите 10 години той бе изживял драматична душевна трансформация. Закрепил неустойчиво чашата върху тясната дървена странична облегалка, Гърни отвори папката в скута си и извади от нея разпечатката на имейла, който беше получил от Мелари преди седмица. Сега го прочете отново, ред по ред. Здравей, Дейв. Надявам се да не приемеш за неуместно това, че един стар състудент те търси след толкова много време. Човек никога не може да е сигурен какъв спомен ще извика гласът от миналото. Запазих връзката с студентските ни години благодарение на Академичната асоциация, в която членувахме. Очарован бях от статиите, публикувани от тях през годините, в които се разказваше с какво се занимават членовете на випуска ни. Неведнъж с удоволствие отбелязвах твоите звездни постижения и признанието, което получаваше. Една статия в Академични новости те величаеше като най-награждавания детектив в Нью-Йоркската полиция, което съвсем не ме очуди, при условие, че ставаше въпрос за теб после, преди около година, прочетох, че си се пенсионирал и преместил тук, в Делауэр Каунти. Това привлече вниманието ми, защото аз самият съм се установил в пияни, на един хвърлей, както казват. Съмнявам се, че си чувал за градчето, но в момента ръководя един дом за отдих тук, нарича се Институт за духовно обновление, знам, че звучи много претенциозно, но всъщност е земно и практично място. Макар през изминалите години много пъти да ми е хрумвало,
че ще е хубаво да те видя отново. Сега се случи нещо, което ме накара да спра да мисля и наистина да се свържа с теб. Ситуацията е такава, че твоите съвети ще са ми най-полезни. С удоволствие бих се срещнал с теб, дори и само за кратко. Ако успееш да ми отделиш половин час, ще дойда до дома ти в Walnut Crossing, или на което и място определиш като удобно. Спомените ми за разговорите, които водехме в бар Шамрок, да не говорим за забележителният ти професионален опит, ме карат да вярвам, че ти си най-подходящият човек, с когото да обсъдя изключително сложния и оплетен казус, с който се сблъсках. Става въпрос за една странна главоблъсканица, която, подозирам, силно ще те заинтригува. Способността ти да събираш две и две по начин, който би убягнал на всеки друг, винаги е била голямата ти сила. Мисълта ми за теб винаги е свързана с представата за безупречната ти логика и кристалната яснота, с която виждаш отговорите, а това са качества, от които в момента отчаиващо имам нужда. Ще ти се обадя в рамките на няколко дни на номера, който е посочен в сайта на Академичната асоциация, надявам се да е точен и актуален. С най-приятни спомени, оставам твой Марк Мелъри. Дори и да се окаже, че проблемът ми те озадачава, колкото и мен самия, и не успееш да ми помогнеш с съвет, за мен ще е удоволствие и просто да те видя отново. Обещаното обаждане бе последвало два дни по-късно. Гърни моментално беше разпознал гласа, който по мистериозен начин се бе запазил напълно непроменен. Но в него се долавяше и някакво смътно напрежение, което го караше леко да трепери. След като известно време се извинява, че не е поддържал връзка през годините, Мелъри мина на въпроса. Ще бъде ли възможно да се срещнат в следващите няколко дена? Колкото по-скоро, толкова по-добре, защото ситуацията била спешна. Имало ново развитие. Абсолютно невъзможно било да коментират по телефона, както Гърни и сам щял да разбере, когато се видят. Имало разни неща, които Мелъри трябвало да му покаже. Не, случаят не бил работа на полицията, щял да обясни защо, като дойде. Не, въпросът не бил правен, поне не още. Нямало извършено престъпление, никой не бил заплашван конкретно, или поне той не можел да го докаже. Господи, толкова било трудно да се говори за това по този начин, лично би било толкова по-лесно. Да, осъзнавал, че Гърни не е частен детектив. Но, половин час, не може ли да му отдели половин час? Със същите смесени чувства, които имаше от самото начало, Гърни се беше съгласил. Любопитството често побеждаваше резервираността му. В конкретния случай то бе пробудено от истеричната нотка, която се тееше в иначе убедителния меден глас на Мелъри. А и, разбира се, всяка загадка силно го привличаше. След като изчете имейла за трети път, Гърни го прибра обратно в папката и позволи на ума си да се отправи към спомените, които се бяха пробудили в далечните кътчета на паметта му, сутрешните лекции, по време на които Мелъри се бореше с махмурлука и скуката, постепенното му съживяване с напредването на деня, проблясъците на ирландско остроумие и стряскащите прозрения в малките часове, подклаждани от алкохола. Той беше актьор по рождение, безспорната звезда на театралния състав на колежа. Колкото и оживен да беше в Шамрок, на сцената беше два пъти по-енергичен и харизматичен. Беше също така човек, зависещ от публиката си, достигаше най-големите си висоти единствено когато се къпеше в живото поддържащата светлина на чуждото възхищение. Гърни пак отвори папката и прегледа имейла. Безпокоеше го начинът, по който Мелъри беше описал взаимоотношенията им. Контактите помежду им, дори тогава, бяха много по-редки, по-маловажни и съвсем не толкова сърдечни, колкото предполагаха думите на Мелъри. Същевременно бе останал с впечатлението, че той много внимателно е подбирал думите си, че независимо от простотата си, бележката бе дописвана, пренаписвана и редактирана неведнъж. А също, че ласкателствата, както и всяко друго нещо в нея, бяха използвани с определена цел. Но каква? Очевидният отговор беше желанието да гарантира, че Гърни ще се съгласи да се срещнат лице в лице, както и да се ангажира с разрешаването на каквато и да бе въпросната загадка. Имаше обаче още нещо, което за сега му убягваше. Беше ясно, че въпросът е важен за Мелъри, само така можеше да се обясни времето и вниманието, вложени в усилието изреченията да са точно каквито трябва да бъдат, а думите да разкриват правилната смесица от топлина и притеснение. Другото, което правеше впечатление, беше послеписът. Освен че фино намекваше,
че съществува загадка, която може да затрудни Гърни, той също така препречваше пътя за лесно отстъпление, отнемаше му възможността да се оправдае, че не е частен детектив и съответно няма да е полезен. Нежеланието да се срещне с Мелари щеше да се разтълкува като груб отказ да се види с стар приятел. О, да, определено бе внимателно обмислено. Внимателност. Това беше нещо ново, нали? Съвсем не бе характерно за Марк Мелари. Тази видима промяна заинтригува Гърни. В този момент, като по сигнал, Маделайн мина през задната врата и извървя 2/3 от разстоянието помежду им, преди да спре и да му съобщи с равен тон. Гостът ти пристигна. Къде е? В къщата. Той погледна надолу. Една мравка покоряваше на зигзаг облегалката на стола му. С рязко движение на пръста си той я запрати във въздуха. Покани го навън, предложи той, времето е твърде хубаво, за да стоим затворени между четири стени. Наистина е приятно, нали? Попита тя, като някак накара коментара и да прозвучи едновременно искрено и иронично. Между другото, наживо е досущ, като на снимката на корицата. Дори повече. Дори повече ли? Какво трябва да означава това? Но тя вече влизаше в къщата и не му отговори. Глава 4. Познавам те така добре, че знам какво си мислиш. Марк Мелари се приближаваше с широки крачки през меката трева. Тръгна към Гърни, като че възнамеряваше да го прегърне, но нещо го накара да размисли. Дейви. Извика той и протегна ръката си. Дейви. Зачуди се Гърни. Божичко. Продължи Мелари. Изобщо не си се променил. Толкова е хубаво да те видя отново. Страхотно е да открия, че изглеждаш по този начин. Дейви Гърни. В Фордън казваха, че приличаш на Робърт Редфорд в цялото президентско войнство. И още е така, въобще не си се променил. Ако не знаех, че си на 47 като мен, щях да реша, че си на 30. Той обхвана ръката на Гърни с двете си длани като нещо особено ценно. Докато шофирах насам от пияни, си мислех колко спокоен и невъзмутим си бил винаги. Емоционален оазис, това беше ти, истински оазис на спокойствието. И още си такъв. Дай ви Гърни, хладнокръвен, спокоен и сум като бръснач. Как я караш? Добре. Късметлия съм, отговори Гърни, като внимателно освободи ръката си. Тонът му беше пълна противоположност на този на Мелари, в него липсваше каквото и да било въодушевление. Не се оплаквам. Късметлия. Мелари произнесе с ричките, като че се опитваше да си припомни значението на фраза от чужд език. Хубаво местенце си имаш. Наистина много хубаво. Маделайн има усет за тези неща. Заповядай, седни. Гърни посочи два захабени от времето стола Адирондак, разположени един срещу друг между ябълката и малкия басейн за птици. Мелари тръгна към тях, след което се спря и промълви. Носех нещо със себе си. Това ли? Маделайн отново се бе появила от къщата и крачеше към тях, понесла в ръцете си елегантно куфърче. Ненатрапчиво луксозно и скъпо, то подхождаше на всичко друго у Мелари, от ръчно изработените но леко износени и непрекалено лъснати английски обувки, до прекрасно ушитото но малко поизмачкано спортно кашмирено сако. Външният му вид беше внимателно преценен, така че да съответства на човек, който знае как да използва парите, без да им позволявате да го използват. Човек, който е постигнал успех, но не боготвори успеха, човек, при когото късметът идва съвсем естествено. Разтревоженият му поглед обаче предаваше друго послание. О, да, благодаря. Мелари пое куфърчето с подчертано облегчение. Но къде? Беше го оставил на масичката за кафе. А, да, разбира се. Много ми е трудно да се съсредоточа днес. Умът ми непрекъснато бяга в различни посоки. Благодаря. Нещо за пиене. За пиене. Приготвила съм чай след, но ако желаете нещо друго. Не, не, студен чай би било чудесно. Благодаря. Гърни се взираше в бившия си съученик, когато изведнъж разбра какво беше имала предвид Маделайн, когато каза, че Мелари изглежда точно като на обложката и дори повече. Въпросната снимка се отличаваше с едно особено, непринудено съвършенство, илюзията за аматьорска снимка, но без разкриваните от светлосенките недостатъци или странната композиция на истинските аматьорски снимки. Точно това усещане за внимателно създадена безгрижност, егоцентричното желание да изглеждаш неегоцентричен, въплъщаваше наживо Мелари. Както обикновено, Маделайн беше улучила право в десетката.
В имейла си споменаваш проблем. Гърни мина направо на въпроса с безцеремонност, която граничеше с грубост. Да, потвърди Мелари, но вместо да обясни за какво става дума, се захвана да припомня един глупав спор на техен със студент с професора по философия, с явното намерение да прибави още една нишка към задължението, което създаваше старата училищна връзка. Докато разказваше историята, Мелари говореше за себе си, гърни и въпросния второкурсник като за тримата мускетари от кампуса на Роузхил, в отчаяно усилие да накара обикновената случка от студентския живот да звучи като нещо героично. Според гърни този стремеж беше силно смущаващ, така че той предпочете да не окуражава госта си с коментари и само мълчаливо се взираше в него. Ами, всъщност... Най-накрая каза Мелари, като с очевидно неудобство се върна към настоящия въпрос, не съм сигурен откъде да започна. Щом не знаеш как да започнеш собствения си разказ, помисли си гърни, защо изобщо си тук, по дяволите? А после Мелари все пак отвори куфърчето си и извади от него две книжки с меки корици. Подаде ги на гърни много внимателно, сякаш бяха чупливи. Бяха същите книги, за които беше прочел в принтираните от сайта страници. Първата се казваше единственото, което има значение, а под заглавието й беше силата на подсъзнанието може да промени живота ви. Втората се наричаше честно. С под заглавие единственият начин да бъдеш щастлив. Възможно е да не си чувал за тези книги. Имаха известен успех, но не бяха точно бестселери. Мелари се усмихна с добре отработена имитация на скромност. И не казвам, че трябва да ги прочетеш веднага. Нова усмивка, като че казаното беше много забавно. Но все пак те ще ти дадат известна представа за онова, което се случва в момента и защо се случва, след като обясня какъв е проблемът ми. А може би трябва да кажа предполагаемият ми проблем. Цялата работа силно ме озадачава. И те плаши, при това не малко. Отсъди гърни. Мелари си пое дълбоко дъх, застина, след което започна разказа си с крехката решителност, с която човек навлиза в дълбоки води. Първо ще ти разкажа за бележките, които получих. Той отново бръкна в куфърчето си и извади от него два плика. Отвори единия. В него имаше бял лист, хартия, изписан на ръка от едната страна, както и по-малък плик, като тези, които използват от доброволческата организация RSVP Звезда. Звезда Репондес, Силвоус Плайт Фехре. Моля, отговорете. Б. Пехре. Подаде листа на гърни. Това беше първото съобщение. Получих го преди около 3 седмици. Гърни се облегна назад в стола, за да разгледа по-внимателно писмото. Спретнатият почерк веднага му направи впечатление. Думите бяха елегантно и педантично оформени и извикаха в съзнанието му неочаквания спомен за сестра Мери Джозеф и изящно написание на дъската урок по граматика. Но дори по-странно от старателния краснопис бе това, че беше използвана писалка, а мастилото бе червено. Червено мастило? Дядото на гърни бе ползвал червено мастило. Не си спомняше много за дядо си, но помнеше малките облиши шенца с синьо, зелено и червено мастило. Нима изобщо беше възможно човек да си купи червено мастило за писалка в днешни дни? Гърни се намръщваше все повече, докато четеше. Като приключи, прочете бележката отново. Нямаше нито поздрав, нито подпис. Вярваш ли в съдбата? Аз да, защото смятах, че никога няма да те видя отново. А после, един ден, ето те и теб. Спомените се върнаха, как звучи гласът ти, как се движиш. И най-вече, как мислиш. Ако някой те накара да си избереш число, зная кое ще е числото. Не ми ли вярваш? Ще ти го докажа. Намисли си число, от 1 до 1000. Първото, което ти хрумне. Представи си го. А сега виж колко добре познавам тайните ти. Отвори малкия плик. Гърни измърмори нещо неопределено и хвърли въпросителен поглед към Мелари, който го беше наблюдавал напрегнато, докато четеше. Имаш ли някаква представа кой ти го е изпратил? Абсолютно никаква. Някакви подозрения? Съвсем не. Хе-ме-ме. А ти налапа ли стръвта? Стръвта. Явно Мелари не беше мислил по този начин за случката. Ако имаш предвид дали съм си намислил число, да, намислих си. Предвид обстоятелствата щеше да ми е много трудно да не го направя. Значи си избра едно число. Да. И? Числото, което си намислих, беше 658. Той го повтори, като внимателно произнесе цифрите 6,
Пет, осем, сякаш ще би трябвало да говорят нещо на гърни. Като се увери, че това не е така, той нервно си пое дъх и продължи. Числото 658 няма никакво конкретно значение за мен. Просто беше първото, което ми хрумна. Измъчих се, докато се опитвах да се сетя дали има нещо, с което го асоциирам, някаква причина, поради която да избера точно него, но такова няма. Абсолютно нищо. Това е просто първото число, което ми хрумна. Натърти той, а зад настойчивостта му прозираше паника. Гърни се вгледа в него с нарастващ интерес. А в по-малкия плик. Мелари му подаде по-малкото пликче, което бе в по-големия заедно с бележката, и тревожно го загледа. Гърни го отвори и извади отвътре втори лист, наполовина по-малък от първия. Прочете написаното в същия изтънчен стил и със същото червено мастило съобщение. Шокира ли те това, че знаех, че ще избереш 658? Кой те познава толкова добре? Ако искаш да научиш отговора, първо трябва да ми платиш 289,87 долара, които дадох, за да те открия. Изпрати точната сума на адрес. Пощенска кутия номер 49449, Уичърли, Кънектикът, 61010. Парите да бъдат в брой или с личен чек, за Х. Арибда. Името ми не винаги е било такова. След като прочете бележката за втори път, Гърни попита дали Мелари е отговорил. Да. Изпратих споменатата сума. Защо? Какво имаш предвид? Това не са малко пари. Защо реши да ги дадеш? Защото това ме побъркваше. Числото. Как можеше да знае? Осребрен ли е чекът? Всъщност не, обясни Мелари. Всеки ден си следя сметката. Точно за това изпратих парите с чек, а не в брой. Помислих си, че е добра идея да науча нещо за въпросния Арибда, поне къде депозира чековете си. Искам да кажа. Целият тон на това нещо е толкова обезпокоителен. Какво точно те притесни? Числото, много ясно. Извика Мелари. Как изобщо би могъл да знае нещо такова? Добър въпрос, заяви Гърни. Защо казваш той? Какво? А, разбирам какво имаш предвид. Просто си помислих, че... Не знам, просто така ми прозвуча. Не знам причината, но предположих, че Х. Арибда е в мъжки род. Х. Арибда. Странно име, отбеляза Гърни. Означава ли нещо за теб? Напомня ли ти за нещо? Не. Името не означаваше нищо и за Гърни, но същевременно не му беше и напълно непознато. Каквото и да беше значението му обаче, то очевидно бе погребано в някое добре скрито кътче на ума му. Получи ли ново съобщение, след като изпрати чека? О, да! Възкликна Мелари и отново бръкна в куфърчето си, от което извади други два листа. Това го получих преди около 10 дена. А това, в деня, след като ти пратих имейла с молбата да се видим. Той ги подаде на Гърни с жеста на малко момче, което показва на баща си новите си рани. Несъмнено бяха написани от същата педантична ръка и същата писалка, както и предишните две бележки. Тонът обаче се бе променил. Първата се състоеше от 8 кратки стиха. Колко светли ангела могат да танцуват на върха на топлийка? Колко надежди могат да се удавят в една бутилка? Хрумвала ли ти е изобщо идеята, че чашата жени оръжие и един ден ще си кажеш: Господи, какво направих? Осемте стиха във втората бяха все така таинствени и заплашителни. Той, което си отнел, ще върнеш, щом получиш онова, що даде. Зная за какво си мислиш, когато очите си затваряш. Зная къде си бил и къде ще бъдеш. Ти и аз имаме среща уговорена, господин 658. През следващите 10 минути, през които прочете всяка бележка по няколко пъти, изражението на Гърни ставаше все по-мрачно, а тревогата на Мелари по-очебийна. Какво мислиш? Попита накрая Мелари. Че имаш умен враг. Имам предвид, какво мислиш за тая работа с числата? Какво за нея? Как би могъл да знае кое число ще ми хрумне? На пръв поглед не би могъл. Не би могъл, но знаеше. Имам предвид, че това всъщност е проблемът, нали? Не би могъл да знае, но знаеше. Изобщо не е възможно някой да си представи, че числото, за което ще се сетя, ще е точно 658. Обаче той не само го е знаел, а го е знаел дори два дена преди мен самия, когато е пуснал проклетото писмо по пощата.
Мелари внезапно скочи от стола си и закрачи през тревата към къщата, после обратно, като през цялото време прокарваше ръка през косата си. Няма научен начин, по който това да бъде направено. Невъобразимо е да се направи. Не виждаш ли каква лудост е цялата история? Гърни замислено бе подпрял брадичка с върховете на пръстите си. Има един философски принцип, на който аз се осланям напълно. Ако нещо се случва, значи има начин да се случи. Това с числата трябва да има някакво просто обяснение. Но... Гърни повдигна ръка, както бе правил като сериозен млад пътен полицай през първите си 6 месеца в нью-йоркската полиция. Седни. Отпусни се. Сигурен съм, че можем да открием обяснението. Глава 5. Неприятни възможности. Мадалайн им донесе 2 чая след и се върна в къщата. Въздухът бе изпълнен с мирис на топла трева. Температурата беше почти 21 градуса. Ято пурпурни чинки се издигна от хранилките. Слънцето, цветовете и ароматите бяха наситени и силно въздействащи, но красотата им бе невидима за Мелари. Той бе напълно обсебен от тревожните си мисли. Докато отпиваха от чая си, Гърни се опита да прецени мотивите и откровеността на госта си. Добре знаеше, че да поставиш етикет и да класифицираш някого толкова рано в играта би могло да доведе до грешки, но често изкушението бе неустоимо. Затова основно условие бе да си даваш сметка, че грешки стават, и да имаш готовност да преразгледаш и промениш класификацията при получаването на нова информация. Инстинктивно чувстваше, че Мелари е класически мошенник, който играе роли на много нива, но и който вярва до някаква степен на собствените си преструвки. Акцентът му, който съществуваше дори и по времето, докато бяха в колежа, беше акцент от никъде, от някакво въображаемо място, въплъщаващо култура и изтънченост. Със сигурност вече не беше превземка, бе станал неразривна част от него, но корените му лежаха в страната на измислиците. Скъпата прическа, кожата, издаваща постоянна козметична грижа, безупречните зъби, тялото, очевидно подлагано на редовни упражнения, ногтите с маникюр, всичко това създаваше представата за известен телевизионен проповедник. Поведението му имаше за цел да внуши, че се намира в мир със света, а животът му е лек и охолен, че е човек, притежаващ всичко, което е недостъпно за обикновените хора. Гърни осъзна, че тези черти бяха започнали да се зараждат още тогава, преди 26 години. Марк Мелари просто беше станал в по-голяма степен такъв, какъвто бе поначало. «Хрумвало ли ти е да отидеш в полицията?» попита той. «Не мислех, че има смисъл. Не смятах, че ще направят нещо. И какво биха могли да направят? Липсва конкретна заплаха, няма нищо, което да бъде обяснено, няма истинско престъпление». Нищо определено, с което да отида при тях. 2 неприятни стихчета. Може да са написани от ненормален ученик или от някой с извратено чувство за хумор. И при условие, че от полицията реално не могат нищо да направят, или още по-лошо, ще го възприемат като шега, защо изобщо да си губя времето да ходя при тях. Гърни кимна, без да е убеден в действителност. Освен това, продължи Мелари, ако от местната полиция се заемат с това и започнат истинско разследване по всички правила. Ще задават въпроси, ще идват в института и ще безпокоят настоящите и бивши гости. Някои от нашите гости са много чувствителни хора. Въобще да ровят наоколо като обърнат всичко с главата надолу и да надничат в неща, които не са тяхна работа. Може дори да намесят пресата. Господи! Мога да си представя заглавията. Автор на духовна литература получава смъртни заплахи, само като си помисля какъв шум ще се вдигне. Гласът на Мелари заглъхна и той поклати глава, сякаш не бе в състояние да опише вредата, която намесата на полицията би нанесла. На това Гърни отреагира с объркан поглед. Какво има? Зачуди се Мелари. Двете причини, поради които не искаш да се свържеш с полицията, си противоречат. По какъв начин? Не си се свързал с полицията, защото си се страхувал, че няма да направят нищо. И не си се обърнал към тях, защото си се притеснявал, че ще направят твърде много. А, да. Само че и двете твърдения са верни. Общото и в двата случая е страхът ми, че въпросът няма да бъде разрешен по уместен начин. Подходът на полицията би могъл да е апатичен или пък като наслон в стъкларски магазин. Дали ще е неуместна незаинтересованост или неуместна агресивност? Нали разбираш какво имам предвид?
Гърни си мислеше, че когато някой предлага две причини за своето решение, има голяма вероятност да прикрива трета, истинската. Мелари, който сякаш изведнъж беше минал на една вълна с него, в този момент неочаквано обяви. Трябва да съм по-честен с теб, по-откровен по отношение на притесненията си. Не мога да очаквам да ми помогнеш, ако не ти покажа цялата картина. За своите 47 години съм водил два коренно различаващи се живота. През първите две трети от съществуването си вървях по лош път и при това се движех много бързо. Започна в колежа. След колежа нещата се влошиха. Пиенето беше повече, хаосът беше повече. Започнах да продавам наркотици на отбрана клиентела и се сприятелих с купувачите си. Един от тях беше толкова впечатлен от способността ми да въртя оборот с буклуци, че ми предложи работа на Уолл Стрит. Продавах по телефона фалшиви акции на хора, които бяха достатъчно алчни и глупави, за да приемат, че им давам реална възможност да удвоят инвестициите си за 3 месеца. Бях много добър в това и направих много пари, а парите се оказаха ракетното гориво, което ме изстреля право в лапите на лудостта. Правех всичко, което ми се искаше да направя, като повечето не си го спомням, защото почти през цялото време бях мъртвопиян. В продължение на 10 години работих за редица гениални, но крадливи буклуци. А след това почина съпругата ми. Ти няма откъде да знаеш, но се ожених една година след като завършихме. Мелари се протегна за чашата си. Отпи замислено, сякаш вкусът бе идея, която точно се оформяше в ума му. Когато чашата бе наполовина празна, той я постави на страничната облегалка на стола, вгледа се в нея за миг, след което се върна към историята си. Смъртта й бе събитие с огромно значение. Тя оказа по-голям ефект върху мен от всички останали събития от 15-те ни години брак, събрани заедно. Ужасно е, но ще призная, че едва чрез смъртта си жена ми успя да ми окаже някакво влияние. Гърни остана с впечатлението, че явната ирония, поднесена като че ли току-що хрумнала му, всъщност е била използвана поне стотина пъти преди това. Как почина тя? Цялата история е разказана в първата ми книга, но ще ти предложа кратката и грозна версия. Бяхме на почивка на Олимпийския полуостров във Вашингтон. Една вечер, беше по залез слънце, седяхме на пуст плаж. Ерина реши да поплува. Обикновено влизаше на около 30 метра навътре в морето, след което плуваше напред-назад по край брега, все едно прави дължини в басейн. Беше направо маниачка по отношение на упражненията. Той замълча, а клепачите му се спуснаха. Това ли направи и тази вечер? Моля. Каза, че така е правила обикновено. О, разбирам. Да, мисля, че направи същото и онази вечер. Истината е, че не съм сигурен, защото бях пиян. Ерин влезе във водата, а аз останах на плажа с термос, пълен с мартини. В ъгълчето на лявото му око се появи нервен тик. Ерин се удави. Хората, които открили тялото и да се носи във водата на 15 метра от брега, открили и мен, изпаднал в пиянско вцепенение на плажа. Той отново направи пауза, а когато продължи след нея, гласът му бе натежал от болезнено напрежение. Представям си, че е получила някакво схващане или... И аз не знам какво. Но си въобразявам понякога, че... Може би ме е викала. Той замлъкна, затвори очите си и започна да масажира мястото, където беше тикът. Когато ги отвори отново, се огледа наоколо, като че за пръв път забелязваше какво го заобикаля. Чудесно местенце си имаш, отбеляза с тъжна усмивка. Спомена, че смъртта е имала изключително силен ефект върху теб. О, да, ефектът наистина бе огромен. Веднага след това или по-късно? Веднага. Може и да е клише, но ми се случи онова, което наричат миг на просветление. Беше по-болезнен и по-разголващ от всичко, което съм изпитвал преди или след това. За пръв път през живота си ясно видях пътеката, по която бях поел, и колко ужасяващо разрушителна бе тя. Не искам да се сравнявам с Павел, който бил свален от коня си на път към Дамаск, но истината е, че от онзи миг нататък не исках да направя дори една крачка надолу по тази пътека. В думите му проехтя категорично убеждение. Би могъл да води курс за подобряване на продажбите под надслов категорично убеждение, размишляваше Гърни. Записах се за детоксикация, понеже така ми се стори правилно. След нея отидох на терапия. Исках да съм сигурен, че съм открил истината и не съм си изгубил ума. Терапевтът ме окуражи.
Накрая се върнах в училище и взех две дипломи, една по психология и една за съветник. Един от състудентите ми беше пастор в малка унитарианска църква. Той ми предложи да отида с него и да разкажа за своето покръстване, така го нарече той, изразът не е мой. Въпросната беседа се оказа голям успех и прерасна в серия от лекции, които изнесох в дозина други унитариански църкви, а пък лекциите се превърнаха в първата ми книга. Книгата стана основа на филм в три части за обществените телевизии. Те пък на свой ред започнаха да се разпространяват на касети. Доста такива неща ми се случиха, цял поток от съвпадения, който ме носеше от едно добро нещо към друго. Бях поканен да изнеса серия от частни семинари пред няколко необикновени хора, които бяха също така и необичайно богати. Това пък доведе до основаването на Института за духовно обновление на Мелари. Хората, които идват в него, харесват онова, което правя. Знам колко егоцентрично звучи това, но е вярно. Има хора, които идват всяка година, за да чуят на практика едни и същи лекции и да правят едни и същи духовни упражнения. Колебая се дали да се изразя по този начин, защото звучи твърде претенциозно, но в резултат от смъртта на Еринас получих възможността да се възродя за един невероятен нов живот. Очите му се движеха безспирно, с което оставяха впечатление, че са съсредоточени върху някакъв личен пейзаж. Маделайн излезе да вземе празните чаши и ги попита дали искат още чай, но и двамата отказаха. Мелари отново спомена какво прекрасно място имат. Каза, че искаш да си по-откровен с мен за онова, което те безпокои, напомни му Гърни. Да, свързано е с пиянските ми години. Бях от онези пияници, които имат дупки, истински черни дупки, през които губех паметта си, понякога за час или два, а понякога и за повече. През последните години ги получавах всеки път, когато пиех. Става дума за много неща, които съм правил, но за които нямам никакъв спомен. Когато се напиех, не подбирах особено с кого съм или какво правя. Честно казано, алкохолните препратки в тези гадни малки бележки, които ти показах, са причината да съм толкова разстроен. Емоциите ми през последните няколко дни се мятат от разтревожен към ужасен и обратно. Независимо от скептицизма си, Гърни бе поразен от непресторената нотка, която звучеше в тона на Мелари. Разкажи ми още, подкани го той. В последвалия половин час стана ясно, че не е останало кой знае колко, което Мелари да има желание или да е в състояние да сподели. Въпреки това той продължи отново и отново да се връща към един натрапчив въпрос, който не му даваше мира. Но как, за Бога, би могъл да знае какво число ще си намисля? Прехвърлях в ума си хора, които съм познавал, места, на които съм бил, адреси, пощенски кодове, телефонни номера, дати, рождени дни, автомобилни номера, дори цени на разни стоки, всичко, на което има числа, но няма нищо, което да асоциирам с 658. Това просто ме побърква. Ще е по-полезно, ако се съсредоточиш върху по-прости въпроси. Например. Само че Мелари не го слушаше. Изобщо нямам усещането, че 658 значи нещо. Каквото и да било. Обаче би трябвало да означава нещо. И каквото и да е това значение, някой друг също го знае. Някой знае, че 658 е число, което е толкова важно за мен, че ще е първото, за което ще се сетя. Просто не мога да го възприема. Това е кошмар. Гърни мълчаливо седеше и чакаше пристъпът на паника на Мелари да отмине. Тези препратки към пиенето означават, че става въпрос за някой, който ме е познавал в мрачното ми минало. Ако питае някаква злоба към мен, а точно така звучи, то тя е много стара. Може би е човек, който ме е изгубил от поглед, който не е имал представа къде съм, а после е видял някоя от книгите ми, видял е снимката и е прочел нещо за мен и е решил. Решил е да направи какво? Не мога да разбера дори за какво става въпрос в тези бележки. Гърни все още не казваше нищо. Знаеш ли какво е да не можеш да си спомниш въобще 100, а може би дори 200 нощи от живота си? Мелари поклати глава в явно удивление пред собственото си безразсъдство. Единственото нещо, което знам за тези нощи, е, че съм бил достатъчно пиян и достатъчно луд, да направя всичко. Това прави алкохолът, когато пиеш толкова, колкото пиех аз, той ти отнема страха от последствията. Възприятията ти се изопачават, забраните падат, паметта се изключва и започваш да действаш според моментния си подтик, инстинкт без задръжки. Той замлъкна.
Какво предполагаш, че може да си сторил по време на някоя от тези черни дупки, когато си губил паметта си? Мелари го зяпаше. Всичко. Господи, нали точно това е проблемът, абсолютно всичко. Гърни си помисли, че той изглежда като човек, току-що открил, че тропическият рай на мечтите му, в който е инвестирал всичките си средства, гъмжи от скорпиони. Какво искаш да направя за теб? Всъщност не знам. Надявах се на някакво разрешение в стил Шерлок Холмс и край, мистерията е разгулена, авторът на писмата, разкрит и обезвреден. За теб е много по-лесно да предположиш каква е причината за всичко това, отколкото за мен. Мелари за пореден път поклати глава. След това очите му се разшириха от крехка надежда. Възможно ли е наистина да е шега? Ако е така, то тя е твърде жестока, отсъди Гърни. Какво друго ти хрумва? Изнудване. Подателят знае нещо ужасно, нещо, което не мога да си спомня. И тези 289,87 долара са само първата вноска. Гърни кимна, без това реално да изразява съгласие. Други възможности. Отмъщение. За нещо ужасно, което съм извършил, обаче не искат пари, а искат. Думите му трогателно заглъхнаха. И няма нищо конкретно, за чието извършване да си спомняш, което би оправдало подобен отклик. Не, казах ти. Нищо, което да помня. Добре, вярвам ти. Но предвид обстоятелствата, струва си да обмислиш няколко елементарни въпроса. Просто ги запиши така, както ти ги задавам, отнеси си ги вкъщи, помисли над тях през следващите 24 часа и виж какво ще се сетиш. Мелари отвори елегантното си куфърче и извади от него малък бележник с кожена подвързия и писалка Монблан. Искам да направиш няколко отделни списъка, толкова пълни, колкото успееш. Съгласен ли си? Първи списък – възможни врагове от служебната или професионалната ти сфера, хора, с които си имал някакви сериозни сблъсъци по повод пари, договори, обещания, постове, репутация. Втори списък – неразрешени лични конфликти, бивши приятели, бивши любовници, партньори в каквото и да било, взаимоотношенията с които са завършили зле. Трети списък – пряко застрашаващите лица, хора, които са ти отправяли някакви обвинения или са те заплашвали. Четвърти списък – неуравновесени лица, хора, с които си се занимавал и които са били неустойчиви психически или въобще разстроени по някакъв начин. Пети списък – всички от миналото ти, с които си се сблъсквал напоследък, независимо от това колко невинна или случайна е изглеждала срещата ви. Шести списък – всички връзки, които имаш с хора, живеещи в или около Уичърли, тъй като това е мястото, където се намира пощенската кутия на Х. А Рибдай откъдето са пощенските марки на пликовете. Докато диктуваше въпросите си, наблюдаваше Мелари. Той само клатеше глава, като че искаше да подчертае, че му е абсолютно невъзможно да си спомни каквито и да било имена, отговарящи на горните условия. Знам колко е трудно, увери го Гърни с бащинска загриженост, но е наложително да се свърши. Междувременно остави писмата при мен. Ще ги огледам по-внимателно. Но не забравяй, не съм частен детектив и вероятно ще се окаже, че не мога да ти помогна кой знае колко. Мелари мрачно се взираше в ръцете си. Като изключим изготвянето на тези списъци, има ли нещо друго, което аз самият да сторя? Добър въпрос. Ти сещаш ли се за нещо? Ами, може би с известно насочване от твоя страна ще успея да издиря този господин Рибдал от Уичърли, Кънектикът, или да получа някаква информация за него. Ако под издира имаш предвид да се добереш до домашния му адрес чрез този на пощенската кутия, да знаеш, че от пощата няма да ти го дадат. От полицията могат да го изискат, само че ти не желаеш да ги замесваш. Би могъл да провериш в интернет, обаче до никъде няма да стигнеш така, защото името най-вероятно е измислено. Той сам казва в бележката, че не под това име го познаваш. Гърни замълча. Само че тази работа с чека е странна, не си ли съгласен? За стойността ли говориш? Говоря за това, че не е осребрен. С каква цел подчертава значението му, точната сума, на чие име да бъде, къде да се изпрати, а после не взема парите? Ами, ако Арибда е фалшиво име и съответно той няма лична карта на това име. Тогава защо предлага варианта да се изпрати чек? Защо не настоява парите да са в брой? Очите на Мелари обхождаха земята, като че възможностите бяха противопехотни мини, прикрити в нея.
А може единственото, което иска, да е документ с подписа ми върху него. И това ми хрумна, заяви Гърни, само че при това предположение има два проблема. Първо, ако се сещаш, той няма нищо против да вземе парите в брой. Второ, ако истинската му цел е била да получи подписан чек, защо не е поискал по-малка сума, например, $20 или пък 50? Това не би ли намалило вероятността за отказ? Може би Арибда не е толкова умен. Подозирам, че проблемът съвсем не е такъв. Мелари изглеждаше така, сякаш във всяка клетка от тялото му изтощението и тревогата се борят за надмощие, очевидно, без да могат да излъчат победител. Смяташ ли, че ме заплашва реална опасност? Гърни свира мене. Повечето откачени писма са просто това, писма от ненормални. Самото неприятно съобщение е оръжието на престъплението, така да се каже. Но все пак. Тези са различни. Възможно е. Очите на Мелари се разшириха. Разбирам. Нали ще ги прегледаш пак? Да. А пък ти ще се захванеш с списъците, нали? Надали ще помогне нещо, но, да, ще опитам. Глава 6. С кръв, която е така червена, както нарисувана на картина Роза. След като не бе поканен да остане за обяд, Мелари неохотно се беше оттеглил. Караше добросъвестно и внимателно реставриран светло-син Остин Хили, класически отворен спортен автомобил. Денят бе идеален за шофиране, но той не забелязваше прелестта му, потънал в тъжните си мисли. Гърни се върна на стола си и остана в него дълго време, почти цял час, с надеждата хаосът от факти да започне да се разплита или дори подрежда по някакъв смислен начин, да се разкриват взаимовръзки и конкретика. Обаче единственото, което му се изясни, бе, че е гладен. Стана, отиде в къщата и си направи сандвич от сирене и печени чушки, който изяде сам. Маделайн беше изчезнала и той се зачуди дали не е забравил някакъв план, за който му е споменавала. След това, докато изплакваше чинията си и безцелно се взираше през прозореца, я видя да криволичи по полето. Идваше от овощната градина, а брезентовата й торба беше пълна с ябълки. Освен това сякаш се къпеше в ореол от ярка светлина и спокойствие, което и се случваше често, щом излезеше навън. Тя влезе в кухнята и остави ябълките на пода до мивката с дълбока щастлива въздишка. «Господи, какъв ден!» възкликна Маделайн. В такъв ден да останеш затворен вкъщи дори и минута повече, отколкото е абсолютно необходимо, е престъпление. Не, че той не бе съгласен с нея, поне естетически, може би дори я подкрепеше до някъде. Трудността лично за него идваше от това, че естествената му склонност го изкушаваше да стои на закрито, при това по много начини. И ако го оставяха да прави каквото си иска, той прекарваше много повече време в обмислене на действието, отколкото в самото действие, оставаше много по-дълго в собствената си глава, отколкото в света. В професията му това никога не беше представлявало проблем, дори беше основната причина да е толкова добър. Във всеки случай той не изпитваше моментално желание да излиза навън, нито пък искаше да говори за излизане, да спори по въпроса или да се чувства виновен за нежеланието си. Затова повдигна друга тема, с цел отклоняване на вниманието. Какво е впечатлението ти от Марк Мелари? Тя отговори, без да отклонява погледа си от плодовете, които прехвърляше върху плота за готвене, като дори не се спря да обмисли въпроса. Самовлюбен и уплашен до смърт. Егоцентрик с комплекс за малоценност. Бои се, че голямото грозно чудовище ще го хване. Иска Чичо Дейв да го предпази. Между другото, не съм подслушвала нарочно. Гласът му е такъв, чува се надалеч. Обзалагам се, че е много добър оратор. В нейните уста последното прозвуча като качество с съмнителна стойност. Какво мислиш за тази история с числата? Ах! Театрално въздъхна тя. Случаят с четящия мисли преследвач. Той потисна раздразнението си. Някакви предположения за това как може да се направи, как онзи, който е писал писмата, е знаел какво число ще избере Мелари. Не. Това като че ли не те озадачава. Обаче теб, да. Тя отново говореше с поглед върху ябълките. Тънката иронична усмивка, както все по-често се случваше напоследък, и сега извиваше ъгълчето на устните й. И все пак трябва да признаеш, че е голяма мистерия. Настоя той. Предполагам. Той повтори ключовите моменти с раздразнителността на човек, който не може да схване защо остава неразбран.
Някой ти дава запечатан плик и ти казва да си намислиш число. Ти избираш 658. После ти казва да погледнеш в плика. Надникваш в него. Вътре има лист, на който пише 658. Беше очевидно, че Маделайн не е толкова впечатлена, колкото би трябвало. Той продължи. Това е забележителен подвиг. Невъзможно е да се направи. Въпреки това е сторено. Бих искал да разбера как. Аз съм сигурна, че ще откриеш как, лекичко въздъхна тя. Той се загледа през френските прозорци, по край насажденията от чушки и домати, попарени от първата слона за сезона. Това пък кога се е случило? Не можеше да си спомни. Въобще не можеше да се съсредоточи върху фактора време. Погледът му отмина градината, после и пасището и спря да си почине върху червената плевня. Задъгъла и се показваше старата ябълка, сорт Макинтош, чието плодове надничаха тук-там из гъстата листна маса, сякаш художник-импресионист бе замахнал с четката си и оставил капчици боя върху короната на дървото. В тази жива картина неканено се настани дразнещо упоритото усещане, че има да свърши нещо. Само че какво е то? Преди повече от седмица бе обещал на Маделайн да вземе разтегателната стълба от плевнята и да обере плодовете от високите клони, които Маделайн не можеше да стигне. Толкова дребно нещо. А за него бе така лесно да го направи. Работа за половин час, най-много. В момента, в който се надигна от стола, воден от най-добри намерения, телефонът иззвъня. Маделайн отговори, на пръв поглед, защото стоеше точно до апарата. Не това обаче беше истинската причина. Винаги Маделайн вдигаше телефона, независимо от това кой бе по-близо до него. Това не опираше толкова до логика, колкото до наличността на желание у всеки от тях да контактува с други хора. За нея хората по принцип бяха плюс, нещо хубаво, източник на положително стимулиране в добрия смисъл на думата, изключение правеха хищници като Сони Рейнолдс. За гърни хората по принцип бяха минус, нещо лошо, което изтощаваше енергията му, изключение бяха тези, които го окуражаваха и подкрепяха, като Сони Рейнолдс. Ало! Каза Маделайн по онзи нейн особен начин, по който поздравяваше всички, които се обаждаха, сякаш с нетърпение очаквала обаждането и обещава да прояви интерес към всичко, което биха споделили. Само секунда по-късно тонът изпадна до един доста по-малко ентусиазиран регистър. Да, тук е. Момент. Размаха слушалката към гърни, остави я на масата и излезе от стаята. Беше Марк Мелъри, чиято тревожна възбуда силно бе нараснала. Дейви, о, благодаря ти, господи. Ти си там. Тъкмо се прибрах. Получило се още едно от тези проклети писма. С днешната поща ли? Отговорът беше, да, както и бе предположил гърни. Само че въпросът, така или иначе, беше безсмислен. Дългите години, през които беше разпитвал безброй изпаднали в истерия хора, на место престъпления, в спешни отделения и във всякакви ситуации на хаос и паника, го бяха научили, че най-лесният начин да ги успокои, е да им задава прости въпроси, на които да могат да отговорят с да. Почеркът същият ли е? Да. И същото червено мастило? Да, всичко е същото, като изключим думите. Да ти ги прочета ли? Давай. Изчети ги внимателно и бавно и ми казвай къде свършва всеки стих. Ясните въпроси, точните инструкции и спокойният глас на гърни оказаха очаквания ефект. Мелъри постепенно дойде на себе си, докато четеше на глас странното обезпокоително стихотворение, с малки паузи, които оказваха края на стиховете. Прави онова, което съм направил, не за пари или за забавление, а защото дълговете трябва да се плащат, и щетите, да бъдат възстановени, с кръв, която е така червена, както нарисувана на картина роза. Че ще пожене, каквото е посял, той го знае всеки злосторник. След като го записа набързо в тефтерчето до телефона, гърни внимателно го прочете отново, като се опитваше по този начин да си създаде впечатление за автора, странната личност, в която се срещаха стремежът за отмъщение и необходимостта той да бъде изразен чрез стихове. Мелъри наруши мълчанието. За какво мислиш? Мисля, че може би е време да отидеш в полицията. По-добре да не го правя. Тревогата се завърна. Това вече ти го обясних. Зная. Но ако искаш най-добрия ми съвет, то той е такъв. Разбирам какво казваш. Само че моля за алтернатива. Най-добрата алтернатива, ако можеш да си я позволиш, би била денонощна охрана.
Искаш да кажеш да се разхождам из собствената си земя между двойка горили? И как да обясня това на гостите си? Думата горили вероятно е силно преувеличена. Виж какво, аз не лъжа гостите си. Ако някой ме попита какви са тези нови придатъци, ще се наложи да призная, че са ми бодигардове, което, естествено, ще доведе до още въпроси. Това ще е неприятно и ще наруши установения ред. Всъщност, буквално ще отрови атмосферата, която се опитвам да създам тук. Има ли някакъв друг начин на действие, който да ми препоръчаш? Зависи какво искаш да постигне действието. Смехът на Мелари беше кратък и горчив. Ами ти да откриеш кой ме преследва, какво иска от мен, а после да му попречиш да го направи. Мислиш ли, че можеш да се справиш? Гърнитък му се канеше да отговори не съм сигурен, когато Мелари добави, внезапно напрегнат. Дейви, за Бога, уплашен съм до смърт. Нямам никаква представа какво, по дяволите, става. Ти си най-умният човек, когато някога съм срещал. И си единственият, на когото вярвам, че няма да оплеска нещата. Точно тогава Маделайн прекоси кухнята, носейки кошничката си за плетене. Взе сламената си градинарска шапка от бюфета заедно с последния брой на новини от майката земя и излезе през френските прозорци. На устните й трептеше усмивка, която като че се бе появила в отговор на яркото синьо небе. Това доколко ще успея да ти помогна зависи от това колко ще помогнеш ти на мен. Какво искаш да направя? Вече ти казах. Моля. А, да. Списъците. Когато имаш някакъв напредък, обади ми се. Ще решим какво да правим оттам нататък. Дейв. Да. Благодаря ти. Нищо не съм направил все още. Даде ми някаква надежда. А, между другото, отворих днешния плик много внимателно. Както правят по телевизията. За да не разваля отпечатъците, ако има такива. Използвах пинцети и латексови ръкавици. Сложих писмото в найлонова торбичка. Глава 7. Черната дупка. В действителност Гърни не се чувстваше особено комфортно от съгласието си да се занимае с проблема на Марк Мелари. Със сигурност беше привлечен от загадката и от предизвикателството да я разбули. Защо тогава беше толкова неспокоен? За кратко му мина мисълта, че би трябвало да отиде до плевнята и да събере обещаните ябълки. Тя обаче бързо бе заменена от друга, че ще е по-добре да подготви следващия си проект за Соня Рейнолдс, поне да вкара снимката на позорно известния Питър Пигърт в ретуширащата програма. Очаквал беше с нетърпение да се заеме с предизвикателството да улови вътрешния свят на този член на скаутите Орли, който не само беше убил баща си, 15 години по-късно и майка си, а и беше извършил тези убийства заради сексуални мотиви, които бяха по-гнусни и ужасяващи от самите престъпления. Гърни отиде в стаята, която беше отделил за своите странични занимания, т.н. полицейско изкуство. Помещението, някога кухненски килер, сега бе обзаведено като кабинет. Хладна светлина без сенки го заливаше от прозореца с разтварящи се крила на северната му стена. Гърни се загледа в пасторалния пейзаж. Една просека в кленовата горичка отвъд ливадата оформяше рамката за синкавите хълмове, които се губеха в далечината. Това му напомни за ябълките и той се върна в кухнята. Докато стоеше нерешително на вратата, Маделайн влезе. Явно беше приключила с плетенето. И така, какво ще правиш с Мелари от тук нататък? Още не съм решил. Защо не? Ами, това е от нещата, в които не желаеш да се забърквам, нали? Не това е проблемът, отсече тя с яснотата, която винаги го впечатляваше. Права си, отстъпи той. Всъщност, мисля, че проблемът е, че все още не мога да класифицирам нищо по начина, по който съм свикнал. По лицето й пробяга разбираща усмивка. Окуражен, той продължи. Вече не съм ченге, не разследвам убийства, а и той не е жертва на убийство. Всъщност не съм сигурен какъв съм аз и какъв е той. Стари приятели от колежа. Само че какво, по дяволите, значи това. Той си спомня някаква доста силна другарска привързаност помежду ни, каквато аз всъщност не съм изпитвал. Освен това Мелари няма нужда от приятел, а от бодигард. Само че иска Чичо Дейв. Това не съм аз. Сигурен ли си? Той въздъхна. Искаш ли да се замеся в тази история с Мелари, или не? Ти си замесен. Възможно е още да не си подредил етикетчетата си, но класификацията е започната.
Не си истинско ченге и той не е истинска жертва на престъпление. Само че загадката е на лице и съм сигурна, че рано или късно ти ще свържеш отделните и части и ще я разкриеш. Това винаги ще си остане долната граница, крайният отчет, нали? Това обвинение ли е? Омъжи се за детектив. Не съм се преструвал, че съм нещо друго. Мислех, че има разлика между детектив и пенсиониран детектив. Пенсиониран съм вече повече от година. С какво толкова се занимавам, което дори бегло да напомня за детективска работа? Тя поклати главата си, сякаш искаше да каже, че отговорът е болезнено ясен. Посочи ми поне едно нещо, за което отделяш време и което да не прилича на полицейска работа. Не схващам какво искаш да кажеш. Може би всички хора правят портрети на убийци. Просто това е предмет, с който съм запознат. Да не би да искаш да рисувам маргаритки? Маргаритките определено биха били по-добра тема от откачените психопати. Именно ти ме въвлече в тези занимания с изкуство. Аха, разбирам. Аз съм причината да прекарваш прекрасните есенни утрини, втренчен в очите на серийни убийци. Баретата, която придържаше повечето от косата й, така че да не влиза в очите й, явно не успяваше да се справи добре с задачата си. Няколко тъмни кичура бяха паднали върху лицето й. Придаваха и стормозен вид, който го трогна, защото се наблюдаваше твърде рядко. Тя обаче сякаш не забелязваше. Той си пое дълбоко дъх. За какво точно се караме? Ти откри отговора. Ти си детективът. Докато я гледаше, беше изгубил интерес към продължаването на спора. Искам да ти покажа нещо, казай, ей сега се връщам. Излезе от стаята и след минута и донесе написаното си на рука копия от гадното кратко стихотворение, което Мелари му беше прочел по телефона. Ще ми кажеш ли как тълкуваш това? Тя го прочете толкова бързо, че някой, който не я познаваше, би си помислил, че не го е прочела изобщо. Звучи ми сериозно, отсъди тя, докато му го подаваше обратно. Съгласен съм. Какво мислиш, че е извършил? А, много добър въпрос. Значи забеляза думата. Тя изрецитира въпросния куплет. Прави онова, което съм направил, не за пари или забавление. Ако това не е фотографска памет, помисли си Гърни, то става въпрос за нещо много близко до нея. Та значи, какво точно е онова, което е направил, и какво е онова, което възнамерява да направи? Продължи тя с риторичен тон. Сигурна съм, че ще откриеш. Възможно е дори накрая да се наложи да разкриваш и убийство, ако съдя по тона на тази бележка. Тогава ще можеш да събереш доказателства, да провериш следите, да хванеш убийца, да нарисуваш портрета му и да го дадеш на Соня да го изложи в галерията си. Как беше онази приказка, да си направиш лимонада от лимоните? Усмивката й определено говореше за опасност. В моменти като този в ума му изникваше въпросът, който най-малко му се искаше да обмисля, грешка ли бе да се преместят в Делауер Каунти. Подозираше, че е удовлетворил желанието й да живее в провинцията, за да я възмезди за всичко, което и се бе наложило да преживее като съпруга на полицай, като например, винаги да бъде на второ място след работата. Тя обичаше горите и планините, ливадите и откритите пространства, и се бе почувствал задължен да й осигури нова обстановка, нов живот. Предположил бе, че и той ще успее да се приспособи, но се беше надценил. Или пък сам се бе въвел в заблуждение в желанието си да се отърси от вината си чрез един такъв грандиозен жест. Глупаво, наистина. Всъщност съвсем не бе успял да се приспособи. Не беше толкова гъвкав, колкото наивно бе предположил. Докато бе търсил нещо, което да има смисъл за него, се бе оказало, че инстинктивно се връща към онова, в което бе добър, може би прекалено добър, обсебващо добър. Това личеше дори в стремежа му да оцени природата. Скапаните птици, например. Наблюдението на птиците. Беше успял да обърне процеса на наблюдение и идентификация в полицейско следене. Водеше си бележки за това кога идват и отлитат, за навиците им на поведение и хранене, за начина, по който летяха. Вероятно някой би го възприел като новооткрита любов към дребните божии създания, но съвсем не бе това. Не бе любов, а анализ. Проучване. Разгадаване. Мили Боже, наистина ли бе толкова ограничен? А беше ли в действителност толкова ограничен в подхода си към света и живота, че да не успее да върне на Маделайн онова, от което я бе лишила неговата обсебеност от работата му?
А и докато бе на вълна обмислене на болезнените възможности, нямаше ли и други грехове, които да изкупува, освен прекомерното потапяне в работата? Или може би само един? Онова единствено нещо, за което им беше толкова трудно да говорят. Избухналата звезда. Черната дупка, чиято ужасяваща гравитация бе изкривила орбитата на връзката им. Глава 8. Чуки на ковалня. Този следобед прекрасното есенно време се развали. Облаците, които сутринта бяха весели топчици памук, потъмняха. Гръмотевици боботеха предупредително, макар и толкова далечни, че не беше ясно от коя посока идват. Бяха по-скоро неуловимо присъствие в атмосферата, отколкото резултат от конкретна буря. Това усещане се засилваше, докато часовете отминаваха. А гръмотевиците нито се приближаваха, нито спираха напълно. Тази вечер Маделайн отиде на някакъв местен концерт заедно с една от новите си приятелки от Walnut Crossing. Не очакваше от Гърни да присъства на събитието, така че той не се почувства виновен за решението си да остане вкъщи и да работи по проекта си. Скоро след като тя излезе, той установи, че е седнал пред компютъра си, вторачен в снимката на Питър Опосума звезда Пигърт, без да е свършил почти нищо. Само бе прехвърлил графичния файл и бе дал име на новия си проект, отвратително сладкото Едипцар. Звезда Посъм, Опосъм Зол. Опосум. Б. Пере. Във версията на Софокъл Едип убива мъж, който се оказва баща му, сключва брак с жена, която се оказва майка му, и има две дъщери от нея, като по този начин причинява огромни страдания на всички засегнати. Според тълкованието на Фройд, тази гръцка легенда е символ на една много специфична фаза на развитие на мъжките деца. Докато трае тя, момчето желае отсъствието, изчезването, смъртта на баща си, така че цялото внимание и привързаност на майката да останат за него. В случая на Питър Пигърт обаче нямаше нито незнание, което да го оправдава, нито какъвто и да било символизъм. Напълно наясно какво прави и на кого, на 15 години Питър убива баща си, установява нови взаимоотношения с майка си и тя ражда две дъщери от него. Само че историята не свършва до тук. 15 години по-късно той убива и майка си по време на спор за новата връзка, започната от него с дъщерите им, тогава на 13 и 14 години. Гърни бе въвлечен в случая, когато половината от тялото на госпожа Ирис Пигърт бе открито, заплетено в кормилния механизъм на пътнически кораб по река Хътсън. Тогава корабът беше на док в пристанището на Манхатън. Участието му бе приключило с ареста на Питър Пигърт в пустинното убежище на група мормони, традиционалисти в Юта, където той се бе преместил да живее заедно с двете си дъщери, като техен съпруг. Независимо от греховността на престъпленията си, независимо че бе потънал в кръвта и ужаса на семейството си, Пигърт бе напълно овладян и не издаде нищо по време на всичките разпити и криминални процедури. Криеше добре своя господин Хайт и приличаше повече на депресиран автомонтьор, отколкото на отцеубиец, живял в кръвосмесител на полигамия толкова време. Гърни се взираше в Пигърт на екрана, а Пигърт отвръщаше на втренчения му поглед. В началото, когато започваше разследването, а сега дори по-силно, Гърни усещаше, че основното качество на този мъж бе нуждата доведена до абсурд да контролира всичко, което го заобикаля. Хората, дори семейството, всъщност най-вече семейството, бяха част от заобикалящия го свят и да ги принуди да постъпват според желанията му беше жизнено важно. И ако се налага да убие някого, за да установи контрол, така да е. Сексът, колкото и могъща движеща сила да бе, се явяваше по-скоро стремеж към власт, отколкото проява на поход. Докато търсеше по безстрастното лице някаква следа от демона, порив на вятъра вдигна върхушка от сухи листа. Те се понесоха като бръснати от метла и зашумоляха по патиото. Няколко се блъснаха лекичко в стъклата на френските прозорци. Звукът, който издаваха те, както и този на далечните гръмотевици, му пречеха да се съсредоточи. Идеята да остане насаме и да се погрижи работата по портрета да напредне, необезпокояван от повдигнати вежди и неприятни въпроси, силно му се бе понравила. Само че сега умът му бе неспокоен. Надникна в очите на Пигърт, тежки и тъмни, в тях липсваше дивият поглед, който оживяваше очите на Чарли Менсън, вестникарския принц на секса и кланетата, но листата и вятърът отново го разсеяха, а после и гръмотевиците. По навъсеното небе отвъд хълмовете слабо проблясваха светкавици. Един куплет от заплашителните стихотворения на Мелари изплува в ума му за пореден път.
Сега обаче отказа да си иде. Той, което си отнел, ще върнеш, щом получиш онова, що даде. На пръв поглед загадката бе напълно неразбираема. Казаното бе твърде общо, думите носеха прекалено много и същевременно твърде малко смисъл, въпреки това той не можеше да ги избие от главата си. Отвори чекмеджето на бюрото си и извади съобщенията, които му бе дал Мелъри. Изключи компютъра и бутна клавиатурата настрани, за да може да ги подреди последователно. Започна с първата бележка. Вярваш ли в съдбата? Аз да, защото смятах, че никога няма да те видя отново. А после, един ден, ето те и теб. Спомените се върнаха, как звучи гласът ти, как се движиш. И най-вече, как мислиш. Ако някой те накара да си избереш число, зная кое ще е числото. Не ми ли вярваш? Ще ти го докажа. Намисли си число, от 1 до 1000. Първото, което ти хрумне. Представи си го. А сега виж колко добре познавам тайните ти, отвори малкия плик. Въпреки че го бе направил и преди, сега отново изследва по-големия плик, отвън и отвътре, както и хартията, на която бе написано съобщението, за да се увери, че по тях няма и най-малката следа от числото 658, дори върху воден знак, нищо, което да предизвика уж спонтанното появяване на числото в ума на Мелъри. Такава следа нямаше. По-късно щяха да бъдат проведени тестове, които да потвърдят това с по-голяма категоричност, но за сега той бе удовлетворен. Каквото и да бе позволило на автора да разбере, че числото на Мелъри ще бъде 658, то не бе изписано с скрит шрифт на хартията. В съобщението бяха включени няколко твърдения, които Гърни записа подред на един жълт бележник с редове. 1. Познавах те в миналото, но загубих контакт с теб. 2. Наскоро отново попаднах на теб. 3. Спомням си много неща за теб. 4. Мога да докажа, че знам тайните ти, като напиша и сложа в затворен плик следващото число, което ще ти хрумне. Направи му впечатление също и зловещо игривият тон, както и това, че намекът, че знае тайните на Мелъри, можеше да се изтълкува като директна заплаха, това бе подкрепено от искането за пари от бележката в по-малкия плик. Шокира ли те това, че знаех, че ще избереш 658? Кой те познава толкова добре? Ако искаш да научиш отговора, първо трябва да ми платиш 289,87 долара, които дадох, за да те открия. Изпрати точната сума на адрес. Пощенска кутия номер 49449, Уичърли, Кънектикът, 61010. Парите да бъдат в брой или с личен чек, заха. Арибда. Името ми не винаги е било такова. В допълнение към необяснимото предвиждане какво ще е числото, по-малкият плик още веднъж потвърждаваше твърдението за близко познанство. Той също така определяше 289,87 долара като цената за откриването на Мелъри, въпреки че в първата половина на писмото се намекваше, че срещата е била случайна и като предварително условие за разкриване самоличността на автора. Предлагаше избор как да се изплати сумата, с чек или в брой. Ако е с чек, даваше името, на което да бъде, Хикса Рибда, и предлагаше обяснение защото няма да бъде разпознато, а също и адрес на пощенска кутия в Уичърли, на който да бъдат изпратени парите. Гърни отбеляза всички тези факти набързо в жълтия си бележник. Това по принцип му помагаше да организира мислите си. Всичко се свеждаше до 4 въпроса. Как можеше да се обясни предсказанието на числото, без да се изграждат хипотези за хипноза в стил манджурският кандидат или шесто чувство? Дали другото число в бележката, сумата от 289,87 долара, имаше някакво значение, освен заявеното, цената да те открия? А за какво му бе тази опция с чек или в брой, която звучеше като пародия на реклама за директен маркетинг? И какво бе нещото, което му звучеше така познато в името Арибда? Не можеше да си спомни, но бе сигурен, че се е сблъсквал с него. Той записа въпросите до другите си бележки. След това разположи трите стихотворения последователно, според датата на марките върху пликовете им. Колко светли ангела могат да танцуват на върха на топлийка? Колко надежди могат да се удавят в една бутилка? Хрумвала ли ти е изобщо идеята, че чашата с джин е оръжие, и един ден ще си кажеш. Господи, какво направих? Той, което си отнел, ще върнеш. Щом получиш онова, що даде. Зная за какво мислиш. Когато очите си затваряш,
Зная къде си бил и къде ще бъдеш. Ти и аз имаме среща уговорена. Господин 658. Правя онова, което съм направил. Не за пари или за забавление, а защото дълговете трябва да се плащат. И щетите да бъдат възстановени с кръв, която е така червена, както нарисувана на картина роза. Че ще пожене каквото е посял, той го знае всеки злосторник. Първото нещо, което го порази, бе промяната в отношението. Игривият тон на двете съобщения в проза ставаше обвинителен в първото стихотворение и открито заплашителен във второто, а в третото, направо отмъстителен. Ако не се вземеше под внимание въпросът дали изобщо да го възприеме на сериозно, самото послание бе ясно. Авторът Х. Арибда заявяваше, че възнамерява да се разплати с Мелари за негово минало деяние, свързано с пиенето му като го убие. Когато Гърни написа думата убие, вниманието му се върна на първия куплет от второто стихотворение. Той, което си отнел, ще върнеш, щом получиш онова, що даде. Сега вече знаеше точното значение на думите, а то бе смразяващо просто. За живота, който си отнел, ще дадеш своя живот. Онова, което стори, ще ти бъде причинено на теб. Не бе сигурен дали вълнението му го убеди, че е прав, или обратното, това, че бе прав, го бе накарало да потръпне възбудено, което и от двете да бе истината, той нямаше никакви съмнения. Това обаче не отговаряше на останалите му въпроси, само ги правеше по-неотложни и повдигаше нови. Заплахата за убийство просто заплаха ли беше, целяща единствено да причини болка чрез осъзнаването й, или обявяваше действително намерение? Какво имаше предвид авторът с думите прави онова, което съм направил от първия стих на третото стихотворение? Беше ли причинявал вече на някой друг онова, което сега възнамеряваше да стори на Мелари? Или пък Мелари бе извършил нещо заедно с друг човек, за когото авторът на писмата вече се бе погрижил? Гърни си отбеляза да попита Мелари дали негов приятел или познат е бил убит, нападнат или заплашван. Възможно бе да се дължи на настроението, създадено от проблясващите зад потъмнелите хълмове светкавици, или на таинствената и зловеща упоритост на глухите гръмотевици, както и на собственото му изтощение, но личността, стояща зад бележките, започваше да изплува от сенките. Неангажираността на гласа в тези стихотворения, кървавата цел и грижливият синтаксис, омразата и внимателната преценка. Наблюдавал бе и преди тези качества да се комбинират и резултатът бе ужасяващ. Загледан през прозореца на кабинета в предусещане на приближаващата буря, той ясно долавяше студенината на истински психопат, която лъхаше от съобщенията. Психопат, който наричаше себе си Х. Арибда. Разбира се, възможно бе да греши. Нямаше да е за първи път определено настроение, особено вечер или когато бе сам, да създава у него убеждения, които не са подкрепени от факти. Все пак, какво имаше в това име? От кое точно чекмедже с прашни спомени се опитваше да се измъкне? Тази вечер си легна рано, много преди Маделайн да се върне от концерта, решен утре да върне писмата на Мелари и да настоява той да отиде с тях в полицията. Залогът бе прекалено висок, опасността твърде осезаема. Когато си легна обаче, установи, че не може да остави случилото се през деня просто така. Умът му се бе превърнал в писта за надбягвания, без изход и без финиш. Това състояние му бе познато, такава бе цената, която плащаше за твърде напрегнатото съсредоточаване в някои определени предизвикателства. Веднъж, щом съзнанието му попаднеше в този коловоз, той имаше само два варианта. Можеше да позволи на процеса да достигне естествения си край, което отнемаше 3-4 часа, или да се насили да стане от леглото и да се облече. Няколко минути по-късно, вече с дънки и удобен стар памучен пуловер, той застана навън на патиото. Имаше пълнолуние и макар небето да бе облачно, бледата светлина бе достатъчна, за да види плевнята. Реши да се разходи в тази посока, по дълбоко изровения коларски път през пазбището. След плевнята се намираше езерото. Когато преполови разстоянието, той спря и се заслуша. От селото идваше кола. Прецени, че е на около километър. В този тих кът на Кетскилс, където най-силният нощен звук бе разнасящият се от време на време вой на койоти, превозните средства се чуваха на голямо разстояние. Скоро предните фарове на колата на Маделайн проблеснаха над увехналия плет, който ограждаше пасището. Тя зави към плевнята, спря на скърцащия чакъл и изключи фаровете.
Слезе и закрачи към него, внимателно, докато очите й се приспособяваха към здрача. Какво правиш? Въпросът ти прозвуча меко, приятелски. Не можах да заспя. Умът ми препускаше. Реших да се поразходя край езерото. Струва ми се, че ще вали. Прозвучалата в този момент гръмотевица подчерта думите й. Той кимна. Тя застана до него на пътеката и дълбоко си пое въздух. Ароматът е чудесен. Хайде, да се разходим, подкани го тя и хвана ръката му. Когато стигнаха до езерото, пътеката се разшири, бяха стигнали окосено пространство. Някъде в гората се обади Бухал, предполагаха, че е Бухал. Бяха го чули за пръв път през лятото. Всеки път, когато прозвучаваше отново, това предположение се затвърждаваше. Умът на Гърни бе така устроен, че за него бе естествено да осъзнае, че процесът на засилване на дадено убеждение не е твърде логичен. Същевременно си даваше сметка, че колкото и интересна да бе за него тази игра на съзнанието, ще отекчи и раздразни Маделайн, ако я обясни. Затова не каза нищо, щастлив, че я познава достатъчно добре, за да знае кога да замълчи. Така че просто продължиха да вървят бавно към далечния край на езерото в приятелско, обичливо мълчание. Тя бе права за аромата, във въздуха се носеше приятна сладост. И преди се бе случвало да споделят подобни моменти, мигове, в които привързаността се изразяваше лесно, а мълчанието ги сближаваше. Те му напомняха за ранните години на брака им, годините преди инцидента. Инцидентът, това бе глупавото и съвсем общо название, което бе лепнал на събитието и така го бе заключил в паметта си, за да попречи на острите като бръснач подробности да пронижат сърцето му. Инцидентът, смъртта, бе скрил слънцето и превърнал брака им в променлива смесица от навик, задължение, изнервено общуване и редки моменти на надежда, какво бе някога и възможно ли е отново. Ти сякаш винаги се бориш с нещо, отбеляза тя, като обви с пръсти ръката му точно над лакътя. Отново бе права. Как беше концертът? Попита той. Първата част бе барокова и чудесна. Втората беше в стил 20 век и не толкова хубава. Канеше се да изкаже собственото си ниско мнение за съвременната музика, но размисли. Какво ти попречи да заспиш? Попита го. Не съм съвсем сигурен. Усети недоверието й. Пусна ръката му. Нещо цопна в езерото на няколко метра от тях. Не можах да се отърся от мислите за случващото се с Мелари, призна той. Тя не отговори. Разни откъслечни идеи и парченца информация непрекъснато се въртяха в главата ми, не водеха никъде, просто ме накараха да се чувствам неудобно. Бях твърде уморен да мисля ясно. Тя отново не каза нищо, само мълчеше замислено. Не спрях да мисля за името в бележката. Х, Арибда. Как? Чула си ни да го споменаваме ли? Имам добър слух. Зная, но винаги ме изненадваш. Може да не е в действителност, х. Арибда, знаеш ли? Попита го по онзи уж импровизиран начин, за който той знаеше, че е всичко друго, но не и необмислен. Какво? Спря се той. Може да не е, х. Арибда. Какво искаш да кажеш? Ами, преживявах мъчително едно от дисхармоничните зверства през втората половина на концерта и размишлявах за това как някои съвременни композитори наистина мразят виолончелото. Как изобщо насилваш такъв прекрасен инструмент да издава толкова болезнени звуци? Ужасяващо стържене и вой. И поткани я нежно, като се опитваше да не проличи, че любопитството го изнервя. И щях да си тръгна в този момент, но не можех, защото бях закарала Ели до там. Ели. Ели, живее в подножието на хълма, закарах я, за да не ходим с две коли. Само че на нея, един господ знае защо, концертът явно и харесваше. Да. Така че се запитах, какво мога да направя, за да мине по-бързо времето и да не се изкуша да удуша музикантите. В езерото се чу нов плясък и тя се спря да послуша. Той наполовина усети, наполовина почувства усмивката й. Маделайн обичаше жабите. И? И си помислих, че трябва да направя коледния списък, хората, на които да изпратя картички, вече е почти ноември, така че си извадих химикалката и на гърба на програмата написах картички за Х. Ден звезда, не цялата дума Коледа, нито Христов ден, ами с кръстче, Х. Икс ден, обясни тя, като го произнесе буква по буква. Звезда Ксмас, Крисмас, Коледа, Христов ден. Б. П. Р.
В тъмнината той по-скоро усети, отколкото видя, въпросителния и поглед, с който сякаш го питаше дали я разбира. Продължавай, подкания той. Всеки път като видя това съкръщение, то ми напомня за малкия Томи Милакос. За кого? Томи от училището Непорочната Богородица беше хлътнал по мен в девети клас. Мислех, че се казваше Печалната Богородица, прекъсна я Гърни, внезапно подразнен. Тя замълча за кратко, докато той схване шегата й, после продължи. Както и да е. Един ден сестра Имакулата, която беше много едра, започна да ми крещи, защото бях съкратила Христов ден като Х. Ден в един тест върху католическите свещени празници. Викаше, че който го пише по този начин, нарочно слага кръст и зачерква Христа от Христов ден. Беше побесняла. Даже си помислих, че ще ме удари. И точно тогава Томи, сладкият Томи с големите кафяви очи, скочи от мястото си и извика, това не е Хикс. Сестра Имакулата беше шокирана. За пръв път някой се осмеляваше да я прекъсне. Тя се втренчи в него, обаче той отвърна на погледа и, смелият ми малък приятел. Това не е английска буква, заяви. Гръцка е. Същата, като английското Х. С тази буква започва Христос на гръцки. А, естествено, Томи Милакос беше грък, така че всички бяхме сигурни, че е прав. Колкото и да бе тъмно, той си помисли, че я е видял да се усмихва нежно при спомена, даже заподозря, че е чул и лека въздишка. Надяваше се да греши за въздишката. И още нещо го притесни, дали наистина бе прехвърлила предпочитанията си от кафяви очи към сини. Стегни се, Гърни, та тя говори за девети клас. Нахока той сам себе си. А тя продължи. Тоест, възможно е Х. Арибда всъщност да е Хикс. Арибда. Или Харибда. Това не е ли от гръцката митология? Да, така е, потвърди той, колкото на нея, толкова и на себе си. Между Сцила и Харибда. Това значи нещо като между чука и наковалнята, нали? Той кимна. Да, нещо такова. Кое какво е? Той като че ли не чу въпроса и, тъй като умът му бе заед бясно да обмисля новите логически връзки, които внушаваше името Харибда, и да преценява възможностите. Ме. Осъзна, че му е казала нещо. Сцила и Харибда, повтори тя, чукът и наковалнята. Кое какво е? Това не е буквален превод, само приблизително предава значението. Сцила и Харибда били реални навигационни точки в протока Месина, при това доста опасни. Корабите трябвало да преминават много внимателно покрай тях, но често се разбивали. В митологията са представени като въплъщение на демоните на разрушението. Казваш опасни навигационни точки. Какво точно имаш предвид? Сцила било името на купчи на остри издадени скали, в които корабите се блъскали и после потъвали. Тъй като той не продължи веднага, тя настоя. А Харибда? Той се прокашля. Самата идея за Харибда беше силно обезпокоителна. Харибда е бил водовъртеж. Попаднеш ли веднъж в него, нямало измъкване. Завличал каквото и да попадне в него надолу и го разкъсвал на парчета. Той си припомни с изнервяща яснота една илюстрация, на която бе попаднал в издание на Одисея от преди много години. На нея един моряк бе хванат в капана на бесния водовъртеж, а лицето му бе изкривено от ужас. От гората отново долетя същият писък на бухал. Хайде, подтикна го Маделайн, да се връщаме в къщата. Всеки момент ще завали. Той обаче остана неподвижен, потънал във вихрушката от мисли. Хайде. Тя стана нетърпелива. Преди да се измокрим до кости. Той я последва в колата и бавно се придвижиха по край пасището до дома си. Преди да излязат, той се обърна към нея и я запита. Не мислиш за всяко хикс като за възможно Х, нали? Разбира се, че не. Тогава защо? Защото Арибда ми прозвуча като нещо на гръцки. Да, естествено. Тя го погледна от мястото си на предната седалка с изражение, което, подпомагано от облачната нощ, бе напълно неразгадаемо. След малко каза, а в гласа й се долавяше трептенето на усмивка. Никога не спираш да мислиш, нали? А после, както бе обещала, дъждът заваля. Глава 9. Няма такъв човек. След като се бе задържал няколко часа в покрайнините на планината, студеният фронт помете околността с силен вятър и дъжд. На сутринта земята бе покрита с листа, а въздухът, наситен с настойчивата миризма на есен. Водните капчици по тревата на пасището превръщаха лъчите на слънцето в кърваво червени искри.
Докато Гърни вървеше към колата си, това издевателство над сетивата му пробуди спомен от детството му, когато сладкият мирис на тревата бе мирис на спокойствие и сигурност. А после това усещане изчезна, изтрито от плановете му за деня. Беше тръгнал за Института за духовно обновление. Ако Мелари продължаваше да упорства в нежеланието си да намесва полицията, Гърни възнамеряваше да успори това решение лице в лице с него. Не че смяташе да измие собствените си ръце по този начин. Всъщност, колкото повече размишляваше по въпроса, толкова по-силно ставаше любопитството му по отношение на важното място, което със студентът му заемаше в света, и как бе свързано то с онова или онзи, който го заплашваше сега. Колкото и да внимаваше по принцип да не нарушава границите, Гърни си представяше, че в разследването ще се намери място и за него, освен за местната полиция. Беше се обадил на Мелари да го предупреди, че ще дойде. Утринта беше прекрасна за шофиране през планините. Пътят му до Пиани го отведе първо до Уолнът Кросинг, което, както и повечето селца в Кетскилс, се бе издигнало през 19 век край място, където се пресичаха важни местни пътища. Кръстопътят все още бе тук, макар и значението му съвсем да не бе толкова голямо в днешни дни. Орехът, който бе дал име на мястото, отдавна бе изчезнал, както бе станало и с благоденствието на региона. Икономическата депресия обаче, макар и много сериозна, беше и живописна, олющена боя на плевните и хамбарите, ръждясали плугове и ремаркета за сено, изоставени хълмисти пасища, обрасли с вехнещи бурени. След Уолнът Кросинг пътят, който водеше до Пиани, се виеше през речна долина, сякаш излязла от пощенска картичка. Разпръснати из нея, няколко стари ферми търсеха усилено новаторски начини за оцеляване. Една от тях бе тази на Абелард. Притисната между село Дилуит и близката река, тя бе посветена на органичното отглеждане на зеленчуци без пестициди. Зеленчуците се продаваха в смесения магазин на Абелард, където имаше още пресен хляб, сирена от Кетскилс и много добро кафе, кафе, от което Гърни почувства остра нужда точно в този момент. Той отби и спря на едно от мръсните места за паркиране пред разнебитената веранда на магазина. До дясната стена на помещението с висок таван бяха наредени като войници множество димящи чаши за кафе. Гърни се насочи към тях. Напълни си една голяма чаша и се усмихна, вдъхвайки богатия аромат. Кафето бе по-добро от това на Старбъкс, а цената му – наполовина. За нещастие мисълта за Старбъкс му напомни за един определен тип клиенти на заведението, млади и преуспели, а това веднага извика в ума му образа на Кайл. Той трепна на ум, това бе обичайната му реакция. Подозираше, че я предизвиква неосъщественото му желание да има син, който смята, че може да взема пример от едно умно ченге, син, който да е по-склонен да се обръща за съвет и насока към него от Кайл. Кайл, невъзприемчив и недосегаем в онова абсурдно скъпо Порше, за което бе платил с абсурдно високата си заплата от Уолстрийт на смешната възраст от 24 години. Въпреки това трябваше да върне телефонното му обаждане, дори хлапето да искаше да поговорят за последния му ролекс или ски пътуване до Аспен. Гърни плати кафето и се върна в колата си. Докато мислеше за предстоящото обаждане, телефонът му иззвъня. Мразеше съвпаденията и затова изпита облегчение, като видя, че не е Кайл, а Марк Мелари. Тък му получих днешната поща. Звъннах у вас, но вече беше излязъл. Маделайн ми даде номера на мобилния ти. Надявам се, че нямаш нищо против, че ти се обаждам. Какъв е проблемът? Чекът ми се върна. Мъжът, който се оказа, че държи пощенската кутия в Уичърли, където изпратих чека на стойност 289.87 долара за Арибда, ми го върна с бележка, че там няма човек с такова име. Пише, че съм сбъркал адреса. Само че аз го проверих отново. Номерът на пощенската кутия е правилен. Дейви, там ли си? Тук съм. Просто се опитвам да схвана случилото се. Нека ти прочета бележката. Открих запечатано писмо в пощенската си кутия. Адресът е сбъркан. Тук няма никой, който да се казваха. Арибда. Подписано е от Грегори Дърмот. За главната част на бланката, написано е върху фирмена бланка, гласи системи за сигурност, ГД, има и адрес, и телефонен номер в Уичърли. Гърни се канеше да сподели почти 100%-вата си увереност, че Х. Арибда не е истинско име, а интересна игрословица с названието на митичен водовъртеж, водовъртеж, който разкъсвал жертвите си на парчета. Прецени обаче,
че въпросът е достатъчно обезпокоителен и без това допълнение. Новото развитие можеше да почака, докато стигне в института. Каза на Мелари, че ще е при него до час. Какво ставаше, по дяволите? Нямаше логика. Каква бе причината да бъде изискана определена сума пари, чекът, изпратен на лице с мрачно митологично име, обаче на погрешен адрес, с съзнанието, че ще бъде върнат на подателя? Защо бе това сложно и на пръв поглед безсмислено встъпление към противните стихотворения? Броят на озадачаващите аспекти на този случай се увеличаваше, а заедно с него и интересът на Гърни. Глава 10. Идеалното място. Пиани бе град, на два пъти изтриван от историята, която се стремеше да отрази. Намираше се в съседство с Уудсток и претендираше, че има същото многоцветно, ръчно боядисано, еуфорично и халюциногенно рок-концертно минало. Уудсток подхранваше в отговор собствената си фалшива аура, създадена благодарение на асоциирането на името му с обвитие в марихуанен дим концерт, който всъщност се бе състоял на 50 мили от него, в една ферма в Бетел. Образът на Пиани бе резултат от използването на евтини трикове. На тази въображаема основа бяха изникнали лесно предвидими търговски структури, книжарници за New Age литература, салони, в които се гледаше на карти Таро, търговски центрове, в които се предлагаха друидски атрибути и такива за уика магии, студия за татуировки, места за представления, вегетариански ресторанти. Идеален център, привличащ грохнали от старост деца на цветята, почитатели на рок-групи като Grateful Dead, пътуващи в древните си автобуси Volkswagen от фестивал на фестивал, и луди еклектици, облечени във всичко, от кожа до пера. Разбира се, тези цветни, ярки и чудати елементи предоставяха на туристите множество възможности да похарчат парите си. От това се възползваха магазините и закусвалните, чието имена и обзавеждане бяха само леко екстравагантни и чието изделия бяха направени така, че да привличат по-заможните посетители. Последните си представяха, че по този начин изследват една маргинална култура. Пътищата, които започваха от бизнес района на Пиани и образуваха рехава мрежа, водеха до недвижими имоти, чието цени се бяха удвоили и утроили след 11 септември, когато множество богати нюйоркчани, подгонени от параноя, бяха запленени от фантазията за убежище на село. Жилищата из хълмовете, заобикалящи селището, нарастваха и като брой, и като големина. Джиповете се променяха от блейзъри и бронко на хамъри и Ленд Ровъри, а хората, които идваха за почивните дни, бяха облечени в онова, което Ралф Лорен им казваше, че носят хората в провинцията. Ловците, пожарникарите и учителите отстъпиха мястото си на адвокати, инвестиционни банкери и жени на определена възраст, чието бракоразводни споразумения им даваха възможност да финансират културните си дейности, грижите за кожата и разширяващите кръгозора занимания с всевъзможни горута. Всъщност, Гърни подозираше, че именно склонността на местното население да разрешава проблемите си с помощта на някой гуру бе убедила Марк Мелари да установи бизнеса си тук. Той слезе от окръжната магистрала точно преди центъра на селото, следвайки инструкциите на Google, и пое по шосе Филчърсбрук, което се виеше като змия по обраслия с дървета хълм. Най-накрая то го отведе до край пътна стена, изградена от местния пясъчник и висока над 120 метра. Стената се издигаше стъпаловидно, достигайки близо 3 метра височина, и се точеше успоредно на платното в продължение на поне четвърт километър. На стъпалата, получени по този начин в горната й част, бяха засадени бледосини астри. Приблизително по средата й, на разстояние от около 15 метра един от друг, бяха разположени два официални портала, вход и изход на описващо кръг шосе. На стената, в страни от първия портал, беше закрепена дискретна бронзова табела – Институт за духовно обновление на Мелари. Когато пое по алеята, Гърни установи, че красотата на мястото сякаш бе застанала на фокус. Накъдето и да погледнеше, усещането бе за случайно постигнато съвършенство. Отвъд посипаната с чакъл алея есенните цветя растяха свободно и необезпокоявано. Въпреки това той бе уверен, че този небрежен вид е внимателно поддържан, точно какъвто бе и самият Мелари. Както и в много други убежища на живеещите далеч от общественото полезрение скромни богаташи, внушението бе за изпипана до най-дребната подробност – непринуденост. Природата бе такава, каквато трябваше да бъде, никъде не се виждаше неприбрано увехнало цветче.
Алеята отведе гърни до голямо имение в колониален стил, което бе толкова внимателно обгрижвано, колкото и градините. Пред къщата бе застанал внушителен мъж с надменно лице и червеникава брада, който го оглеждаше с интерес. Гърни свали прозореца и попита къде може да паркира. Мъжът отговори с прекрасен британски акцент, че трябва да продължи до края на алеята. За нещастие това отведе Гърни през втория портал отново на Филчърсбрук Роуд. Подкара отново през входа, мина пак по алеята и стигна пред къщата, където високият англичанин го наблюдаваше любопитно. Краят на алеята ме отведе на пътя, обясни му. Да не би да съм пропуснал нещо. Какъв проклет глупак съм само. Извика мъжът с преувеличено огорчение, което изобщо не приличаше на естественото му поведение. Смятам, че зная всичко, но през повечето време греша. Гърни заподозря, че човекът може би е луд. В този момент забеляза и втора фигура на сцената. В сянката на гигантски рододендрон бе застанал и ги наблюдаваше напрегнато един мургав набит мъж, който сякаш чакаше прослушване за семейство Сопрано. А, извика отново англичанинът, ето го вашия отговор. Сара ще ви вземе под крилото си. Тя е вашият човек. И след като произнесе тези думи с театрален апломб, той се обърна и се оттегли с широки крачки, следван на известно разстояние от карикатурния гангстер. Гърни подкара колата си към мястото, където една жена бе застанала на алеята. На пълното й лице бе изписана загриженост. Гласът й прозвуча съчувствено. Божичко, Божичко, карали сте в кръг. Това посрещане съвсем не е приятелско. Прекалената загриженост в очите й бе тревожна. Нека се погрижим за колата ви. Така ще можете да влезете направо в къщата. Не е необходимо. Бихте ли ми казали просто къде е паркингът? Ама разбира се. Само ме последвайте. Искам да се уверя, че този път няма да се изгубите. Тонът ти подсказваше, че задачата е значително по-сложна и неизпълнима, отколкото човек би могъл да си представи. Жената помаха с ръка на Гърни да я последва. Жестът беше широк и разточителен, като че направляваше цял керван. В другата й ръка, която бе притиснала към тялото си, имаше затворен чадър. Преднамерено бавните й крачки разкриваха притеснението й, че Гърни може да я изгуби от поглед. Когато достигна една пролука в храстите, тя отстъпи настрани, след което посочи на Гърни едно тясно разклонение на алеята, което пресичаше храсталака. В момента, в който се изравни с нея, тя метна чадъра през отворения прозорец към него. Дръж! Изкрещя. Той спря, същисен. Нали знаете какво казват за планинското време, обясни му тя. Сигурен съм, че ще се оправя. Той я подмина и продължи по алеята към паркинга, място, което можеше да поеме два пъти повече коли, отколкото бяха паркирани в момента на него. Гърни преброи 16. Спретнатото правоъгълно пространство бе сгушено между вездесъщите цветя и храсти. Величествен червенолист бук в единия му край отделяше паркинга от триетажна червена плевня, чийто цвят пламтеше като жив под косите слънчеви лъчи. Избра си място между два гигантски джипа. Докато паркираше, осъзна, че една жена го наблюдава иззад ниска лехаздалии. Слезе от колата и се усмихна учтиво, тя приличаше на изтънчена теменушка с изящни и деликатни черти и изглеждаше някак старомодна. Помисли си, че ако бе актриса, би била много подходяща за ролята на Емили Дикинсън в Красавицата на Амхърст. Дали не бихте ми казали къде да открия Марк? Обаче теменугата го прекъсна със собствения си въпрос. Кой, мамка му, ти каза, че можеш да паркираш тук? Глава 11. Една необичайна религиозна служба. От паркинга Гърни тръгна по павирена пътека, която заобикаляше голямото имение, очевидно използвано за офис и лекционен център. По нея стигна до по-малка къща, отново в колониален стил. Разстоянието между двете бе около 500 метра. Край пътеката имаше малка табела, на която с златни букви бе написано частен дом. Преди да успее да почука, Марк Мелъри отвори вратата. Облеклото му бе подобно на онова, което бе носил при посещението си в Уолнът Кросинг, небрежно скъпо, и му придаваше вид на богат земевладелец, особено на фона на архитектурата в стил крал Джордж и разточителния пейзаж. Приятно ми е да те видя, Дейви. Гърни влезе в просторно антре с кестено в пот, обзаведено с антики, а Мелъри го поведе към удобен кабинет в задната част на къщата. Силен огън пръщеше и изпълваше стаята с аромат на череша.
Право срещу камината бе разположен диван, а от двете му страни, по едно голямо кресло с странични облегалки за главата, като по този начин местата за сядане оформяха полукръг пред огъня. Когато се настаниха в креслата, Мелари попита дали се е затруднил при обиколката си из имението. Гърни му предаде трите странни разговора, които бе провел, а Мелари обясни, че тези три лица са гости на института и поведението им се дължи на терапията за преоткриване на собствената им личност. По време на престоя си при нас, каза той, всеки гост изиграва 10 различни роли. Първият ден, например, е онзи, който прави грешки, предполагам, че именно нея играе Луард Партридж, англичанинът, когато си го срещнал. На следващия ден става онзи, който помага, затова Сара е предложила да ти паркира колата. Друга роля е онзи, който се противопоставя. Дамата, с която си се сблъскал накрая, явно е изпитвала твърде голямо удоволствие от представлението. А какъв е смисълът? Мелари се усмихна. През целия си живот хората играят определени роли. Съдържанието им, сценарият, ако предпочиташ, е предсказуем и подчинен на строга логическа последователност, макар рядко да се възприема съзнателно или като въпрос на избор. Явно набираше скорост, независимо че навярно бе използвал тези встъпителни изречения стотици пъти. Това, което правим тук, е много просто, макар голяма част от гостите ни да го считат за твърде задълбочено и сложно. Ние ги караме да осъзнаят какви са ролите, които несъзнателно играят, каква е ползата и каква цената им, а също и как се отразяват на околните. Когато гостите ни успеят да съзрат ясно модела си на поведение, ние им помагаме да осъзнаят, че всеки модел е въпрос на избор. Могат да го запазят или отхвърлят. А после, и това е най-важната част, ние им предоставяме програма, начин на действие, с която да заместят разрушителните модели с по-здравословни. Безпокойството му, забеляза Гърни, намаляваше, докато говореше. Темата бе извикала библейски блясък в очите му. Между другото, възможно е всичко това да ти звучи познато. Модел, избор, промяна, това са трите най-използвани думи в мръсния и захабен от употреба речник на себепознанието. Само че нашите гости твърдят, че онова, което правим тук, е различно. Онзи ден един от тях ми заяви, Господ държи това място на дланта си. Гърни се опита да прикрие скептицизма в гласа си. Явно терапевтичният ефект е много силен. Някои хора смятат така. Чувал съм, че някои ефективни терапии залагат на конфликтността и сблъсъците. Не и тук, увери го Мелари. Нашият подход е мек и приветстващ. Любимото ни местоимение е ние, не ти или вие. Говорим за нашите провали, страхове и ограничения. Никога не сочим с пръст хората и не обвиняваме тях за нещо. Вярваме, че обвиненията по-скоро биха издигнали по-високо стените на отрицание, отколкото да ги разрушат. След като прегледаш някоя от книгите ми, ще разбереш по-добре тази философия. Просто си мисля, че понякога на Земята се случват неща, към които няма как да се приложи философия. Думите съвпадат с делата ни. И няма никакви сблъсъци. Защо продължаваш да настояваш? Просто се зачудих дали не си сритал някого в топките достатъчно силно, за да му се прииска да отвърне. Подходът ни не разгневява хората. Освен това, което и да е това приятелче с писмата, със сигурност е от онази част от живота ми, която няма нищо общо с института. Може би да, а може би не. Мелари се намръщи объркано. Той се е спрял на пиянските ми години, захванал се с нещо, което съм направил, докато съм бил пиян, така че трябва да е било преди да основа института. От друга страна, може да е някой, с когото имаш взаимоотношения в настоящето и който е прочел за пиенето в книгите ти, а сега иска да те изплаши. Докато погледът на Мелари изследваше новите възможности, в помещението влезе една млада жена. Имаше интелигентни зелени очи и червена коса, хваната на конска опашка. Съжалявам, че ви прекъсвам. Мисля, че трябва да прегледате телефонните си съобщения. Тя подаде на Мелари малка купчинка розови бележки. Изненаденото му изражение подсказа на Гърни, че не му се случва често да го прекъсват по този начин. Или поне, добави тя, като повдигна вежда многозначително, бележката най-отгоре със сигурност ще представлява интерес за вас. Мелари я прочете два пъти, после се наведе и я подаде през масата и на Гърни, който също я изчете два пъти. На реда за адресата пишеше господин Мелари.
на реда за подателя, х. Арибда. От всички несъмнени истини, които ти не помниш, ето двете най-жестоки. Всяко действие цена си има, а цената – срок за плащане. Ще ти звънна тази вечер да ти обещая, че ще се видим през ноември, или най-късно през декември. Гърни запита младата жена дали собственоръчно е записала съобщението. Тя погледна към Мелари. Той се извини. Съжалявам, трябваше да ви запозная. Сю, това е един мой стар и много добър приятел, Дейв Гърни. Дейв, запознай се с прекрасната ми асистентка, Сюзен Макнил. Приятно ми е да се запознаем, Сюзен. Тя се усмихна учтиво и отговори. Да, аз записах съобщението. Мъж или жена? Тя се поколеба. Странно е, че питате. Първото ми впечатление бе за мъж. Мъж с тънък глас. А после вече не бях толкова сигурна. Гласът се промени. По какъв начин? Първоначално имах чувството, че е мъж, който се опитва да звучи като жена. После пък ми се стори, че може да е жена, която се прави на мъж. Имаше нещо неестествено, нещо насилено. Интересно, отсъди Гърни. И още нещо, записахте ли всичко, което каза? Тя отново се поколеба. Не съм сигурна, че разбирам какво точно имате предвид. Струва ми се, обясни той, стиснал между пръстите си розовото листче, че това съобщение ви е било продиктувано много внимателно, включително с местата, където свършва всеки стих. Точно така. Тоест, той трябва да ви е казал, че подредбата на стиховете е важна и че трябва да ги запишете точно както ви ги диктува. А, разбирам. Да, той ми каза къде започва и свършва всеки стих. Беше ли казано нещо друго, каквото и да е, което не е написано тук? Ами. Всъщност, да, той каза още нещо. Преди да затвори, попита дали съм пряко подчинена на господин Мелари в института. Потвърдих и тогава той заяви, няма да е зле да си потърсите нова работа. Чувам, че духовното обновление е отмираща индустрия. После се разсмя. Явно смяташе това за много смешно. Накрая ми нареди веднага да предам съобщението на господин Мелари. Затова и го донесох от офиса. Погледът, с който стрелна Мелари, бе разтревожен. Надявам се да не съм сбъркала. Не си, точно така трябваше да направиш, успокои Мелари, имитирайки човек, който контролира ситуацията. Сюзен, забелязах, че говориш за човека, оставил съобщението, като за него, намеси се Гърни. Означава ли това, че си напълно сигурна, че е бил мъж? Така мисля. Той намекна ли по някакъв начин по кое време смята да се обади до вечера? Даде ли някакви указания? Не. Има ли нещо друго, което да си спомняш, каквото и да е, независимо колко незначително ти се струва? Между веждите й се появи лека бръчка. Побиха ме тръпки от него. Останах с впечатлението, че не е особено приятен човек. Разгневен ли звучеше? Груб? Заплашваше ли? Не, съвсем не. Беше учтив, но... Гърния зачака да намери подходящите думи. Може би защото беше прекалено учтив. Или пък заради странния глас. Не съм съвсем сигурна кое точно предизвика онова притеснително усещане. Изплаши ме. След като Сюзен напусна, Мелари замислено се загледа в пода между краката си. Време е да отидеш в полицията. Гърни реши, че това е най-подходящият момент да каже онова, което мислеше. Полицията в пияни. Божичко, самото име звучи като на кабаретно гей-шоу. Гърни не обърна внимание на несръчния му опит да се пошегува. Тук не става въпрос само за няколко откачени писма и едно телефонно обаждане. Имаме си работа с някой, който те мрази, който иска да се разплати с теб. Попаднал си на мерника му, а той може би се кани да дръпне с пусъка. Наистина ли? Х. Арибда. По-вероятно онзи, измислил въпросния псевдоним. И Гърни разказа на Мелари онова, което си бе припомнил с помощта на Маделайн за Харибда в гръцката митология. Заедно с факта, че не бе успял да открие официални данни за никакъв х. Арибда в Кънектикът или в съседните му щати, а бе използвал всички възможни търсачки и бе ровил из какви ли не сайтове. Водовъртеж. Запита Мелари обезпокоено. Гърни кимна. Господи! Възкликна Мелари. Какво има? Най-ужасяващият ми страх е от удавяне.